16. Когато Остин се вмъкна в топлото легло в мотела, Скай вече спеше дълбоко. Прегърна го и не го пусна, бълнувайки често за червена смърт и черна вода. Неговите нерви също бяха опънати. На няколко пъти се измъкваше от горещите й ръце и отиваше да погледне през прозореца. С изключение на мушиците, пърхащи около светещата табела на мотела, всичко беше спокойно. Но Остин не можеше да се отпусне. Семейство Фошар имаше дълга ръка. Събудиха ги ярките слънчеви лъчи. Навлякоха халатите, които Скай откри в гардероба, и си поръчаха закуска в стаята. Остин беше изхвърлил костюмите в буклука. Помолиха камериерката, която им донесе закуската, да иде да им купи дрехи. Подкрепена от чаша силно кафе, Скай си върна обичайната жизненост, но замъкът Фошар продължаваше да не излиза от ума й. Дали да съобщим в полицията? Попита тя. Фошар са богато и силно семейство, напомни Остин. Това не значи, че са над закона. Съгласен съм. На коя част от историята ще повярват според теб? На кладенеца и махалото или на бъчвата само Монтилядо? Ако вдигнем шум, най-много да ни обвинят, че сме откраднали самолета на Емил. Схванах, отвърна тя намръщено. Какво ще правим тогава? Ще се върнем в Париж. Ще съберем сили. Ще изровим всяка мръсотия за Фошар, която можем. После се прокашля. Кой ще съобщи на приятелят и Дарне, че Ролс-Ройсът му е на дъното на рова? Аз ще му кажа. Не се притеснявай, без друго мислеше да го сменя с Бентли. Просто ще го обяви за откраднат. На устните и цъфна обичайната и слънчева усмивка. Пък и доколкото познавам Шарл, най-вероятно наистина е бил откраднат. По лицето й премина сянка. Вярваш ли на това, което каза горкият Кавендиш? Че Фошар са започнали Първата световна война и носят поне частична отговорност за втората? Остин помисли над въпроса, дъвчейки круасана си. Не знам. Сам човек не започва война. Надменността, глупостта и лошата преценка също имат роля. Така е, но помисли си, Кърт. През 1940 година великите сили са били водени от някои от най-неспособните лидери в историята. Решението за конфликта е било в ръцете на шепа хора. Никой не е бил особено интелигентен. Един цар или кайзер не се допитва до народа си дали да започне война. Мислиш ли, че е невъзможно една малка, богата и решителна група от хора като Фошар и други производители на оръжие да изманипулират тези лидери, да се възползват от проблемите им и да повлияят на решението им? А след това да се погрижат за подходящо събитие като убийството на ерцхерцога, което да даде начало на войната? Със сигурност е възможно. При Втората световна война ситуацията е била различна, но със същата избухлива смес, чакаща само една искра. Значи, смяташ, че в обвиненията му има известна доза истина? След като се запознах с Фошар, трябва да призная, че ако някой е в състояние да започне война, то това са те. Реакцията им, когато Кавендиш си отвори устата, беше достатъчно красноречива. Тя потрепери, като си спомни смъртта на англичанина. Кавендиш твърдеше, че Жул Фошар се е опитвал да спре войната, каза тя. Знаем, че е стигнал само до ледника Дормьор. Ако беше успял да премине Алпите, щеше да кацне в Швейцария. Схващам на къде биеш. Неутрална страна, в която би могъл да разкрие пред света заговора на семейството си. Да помислим. Фошар е бил богат и влиятелен човек, но му е било нужно доказателство. Документи или тайни книжа. Разбира се. Възкликна Скай. Сейфът, който е носил със себе си. Фошар не са искали мръсната им тайна да излезе наяве. Все още не разбирам, каза Остин след кратък размисъл. Да кажем, че успеем да извадим тялото на Жул и да изровим уличаващите документи. Фошар ще се справят с лошата реклама. Ще наемат пиар агенция, която да извърти историята. Могат да кажат, че документите са подправени. И не съм сигурен, че някой ще се заинтригува особено, освен шепа историци. Защо тогава наводниха тунела, застреляха Рено и се опитаха да убият нас? Има и друга теория. Да предположим, че Ланс са на прага на голяма сделка, сливане, нов продукт или следваща война, добави той с кисела усмивка. Заглавията за опетненото им минало може да осуетят плановете им. Звучи логично. Това, в което не намирам логика, е защо Жул е носил шлема със себе си. Ексцентрик като всеки Фошар.
Мило предположение, отвърна Остин свъсено, фошар са маняци и убийци, но не правят нищо без причина. Мисля, че не просто се опитват да скрият семейната история. Те отчаяно се опитват да си върнат шлема. Тази стара стоманена тенджера е много важна за тях. Трябва да разберем защо. Може Шаро да е напреднал в изследването си. Ще му се обадя при първа възможност. На вратата се почука. Появи се камериерката с пликове с покупки в ръка. Остин беше взел портфейла си с малко пари в брой и кредитни карти. Даде и добър бакшиш, а после двама с Скай облякоха новите си дрехи. Червената рокля прилягаше на стройната фигура на Скай като шита по мярка. Остин се беше здобил с черни панталони и бяла риза. Консервативно, но не привличащо вниманието. Човекът на рецепцията им повика кола под наем. Пежото, което пристигна, не беше Ролс-Ройс, но пътуването до Париж определено им помогна да се отърсят от спомените за паяжините в катакомбите на Фошар. Остин натискаше здраво педала на гъста. Колкото повече се отдалечаваха от замъка, толкова по-добре се чувстваха. Остин вече почти беше запял Марсилезата, когато в далечината видяха върха на Айфеловата кула. Скоро навлязоха в Париж. Отбиха се в апартамента на Скай и тя се обади на търговеца на антики, за да му каже, че отива при него в Прованс. Дарне се зарадва и каза, че има ли много неща за обсъждане. Скай прибра малко багаж в един сак и Остин я остави на гарата. Тя го целуна по двете бузи и се качи на влака. Когато Остин се върна в хотела и поиска ключа си от рецепцията, служителят се усмихна широко. А, мусю Остин. Много се радваме да ви видим отново. Един господин ви чака от известно време, той погледна към лобито. На удобното кожено кресло се беше изтегнал мъж, който привидно спеше. Беше покрил лицето с известни клюфигаро. Остин се приближи, вдигна вестника и видя мургавото лице на Джо Завала. Остин го потупа по рамото. Охрана на хотела. Каза той с гласа на инспектор Клузо. Елате с мен. Завала премигна и отвори очи. Тъкмо на време. Чувствата са взаимни, братле. Мислех, че си в Алпите и затопляш френско-американските отношения. Завала седна. Денис искаше да ме запознае с родителите си. Това винаги е лош знак. Ти къде беше? Опитах се да ти се обадя, но не отговаряше на мобилния. Остин се отпусна на един стол. Имам добро обяснение за това. Телефонът ми се намира на дъното на ров с вода, опасващ средновековен замък. Трябва да призная, че за пръв път чувам такова оправдание. Може ли да попитам как се е озовал там? Дълга история. Кое е толкова спешно, че лагеруваш в фоайето на хотела ми? Лицето на Завала изведнъж стана сериозно, нещо твърде нехарактерно за него. Руди ми се обади, понеже не успял да се свърже с теб. Рудиган беше заместникът на Пит. Станал е инцидент около изгубения град, продължи Завала. Пол и Гамей се спуснали с Алвин, но така и не излезли. На борда е имало и един пилот. Подяволите! Какво е станало? Никой не знае. Горе-долу по същото време, когато изгубили контакт с Батискафа, корабът им бил нападнат. Звучи абсурдно. Кой ще напада мирна научна експедиция? Е, това не знам. Снощи хванах бързия влак за Париж и се настаних тук, за да досаждам на горкия администратор през 15 минути. От кога липсват? Няма връзка с тях вече над 24 часа. Предполагам, че Дърк и Руди са уведомени. Завала кимна. Дърк иска да го държим в течение. Потърсил е помощ и от флота. Разговарях с Руди преди половин час. Изпратил е изследователския кораб Сърчър, така че всеки момент може да научим нещо ново. Какво е положението с аварийните запаси на Алвин? Завала погледна часовника си. Остават им храна и въздух за около 48 часа. Остин изруга. Докато е хапвал круасани с Скай, семейство Траут са имали отчаяна нужда от помощ. Ако изобщо са живи. Трябва да действаме бързо. На летище Дюгол ни чака самолет на Намт. След няколко часа ще бъдем на Азорските острови. Руди е организирал придвижването ни оттам. Остин го помоли да изчака и се качи в стаята си, за да смени новите си дрехи с обичайната си униформа от дънки и пуловер. Метна няколко резервни чифта в сака и след минута отново беше долу. Когато стигнаха до летището, самолетът вече загряваше двигателите си на пистата, готов за излитане. След като пристигнаха на Азорските острови, те се прехвърлиха на един хидроплан и се насочиха към Атлантика.
Обаждането на Гън отклони изследователският кораб Сър Чернанамт, който се връщаше от Европа, и го насочи към Средноатлантическия хребет. Остин се зарадва, като разбра, че корабът вече е на мястото на инцидента. Съдът беше чисто нов. Само преди няколко месеца беше пуснат на вода и беше претъпкан до козирката с най-модерни прибори и подводни роботи. Когато хидропланът започна да се спуска, Остин погледна през прозореца и видя, че и военноморският флот не си е губил времето. Към Сърчери Атлантида се беше присъединил и един крайцер. Хидропланът се приводни близо до Сърчер. От кораба изпратиха лодка, която да ги откара на Атлантида. Капитанът, висок мургав калифорниец на име Пол Гутиерес, ги очакваше. Без да губи време, той ги поведе към мостика. Остин се загледа в морето и в катера, който се отлепи от военния кораб и се насочи към Атлантида. Май ще си имаме компания. Военните пристигаха броени часове след инцидента. Наблюдават за евентуално ново нападение. Нека ви покажа какво свършихме досега. Капитанът разгъна карта на района. Някои места бяха заштриховани с черен молив. Имахме късмет с метеорологичните условия. Ето тук можете да видите кои площи сме покрили. Направили сме изследвания с сонари, сме спуснали технически средства с дистанционно управление, наричаме ги ЗДУ накратко. Впечатляващо. Благодаря. Сърчер може да открие монета на 1000 клафтера дълбочина. Заедно изследвахме целия изгубен град и част от прилежащите райони, където открихме още хидротермални пукнатини. Атлантида провери рифа. Сърчер има невероятен капацитет, поклати глава капитанът, но за сега нищо не откриваме. Просто не проумявам какво е станало. Алвин е един от най-здравите батискафи в света. Спускал се е стотици пъти без никакъв проблем. А сега няма и следа от него, така ли? Да, но това не е всичко. Гутиерес му подаде разпечатка от сонарния монитор, на която се виждаше дъното. След като претърсихме изгубения град, започнахме да оглеждаме в страни от него. Оказа се, че на рифа има още поне 3 други града с хидротермални пукнатини, сравними по размер или по-големи. Вижте какво открихме в един от тях, който кръстихме и Второ Римско. Доста ни озадачи. Остин взе лупата. Дългогодишната изследователска работа го бе научила да разчита добре сонарните изображения, но това, което видя, го изненада. Какви са тези странни двойни линии? И ние това се чудехме. Затова изпратихме долу СДУ и направихме тези снимки. Остин разгледа внимателно снимките. Ясно се виждаха високите колони на изгубения град, както и следите, виещи между тях. Приличат на коловози от голям булдозер или танк. Много голям. Съгласи се капитанът. Използвайки колоните за репер, изчислихме, че разстоянието между следите е поне 9 метра. Каква е дълбочината тук? 750 метра. Завала подсвирна. Забележително инженерно постижение, но не невъзможно. Да ти напомня на нещо, Кърт? Големият Джон, усмихна се Остин и поясни на капитана, че така наричат пълзящата по дъното подводница, изобретена няколко години по-рано от Намт, за да служи като подвижна дълбоководна лаборатория. После посочи мястото, на което следите рязко свършваха. Каквото и да е било това, явно се е вдигнало във водата. За разлика от големия Джон, той явно може не само да пълзи, но и да плава. Аз лично залагам, че е взел Алвин със себе си, каза Завала. Да, прекалено голямо съвпадение е, че батискафът изчезна близо до тези следи, кимна капитан Гутиерес. Има и друго съвпадение, напомни Остин. Разбрах, че корабът ви е бил нападнат горе-долу по същото време, когато е изчезнал Алвин. Тъкмо започнахме да се тревожим, че нямаме контакт с батискафа, когато ни приближи странен кораб, заразказва Гутиерес. Някакъв стар ръждясал леген. На корпуса пишеше, че се казва Келтска дъга и идва от Малта. Подадоха сигнал за помощ. Отговорихме им, но те само продължиха да повтарят сигнала. После забелязахме дим от един от трюмовете. Някой опита ли се да напусне кораба? Тъкмо това е странното. Никой? На палубата нямаше жива душа. Тъкмо мислех да изпрати лодка, да провери какво става, когато капитан Бек изяви желание да иде да провери с неговите хора. Бек ли? Да, той има фирма за сигурност. Както може би знаете, напоследък зачестиха случаите на нападения или заплахи срещу изследователски кораби. Институтът го нае за създаване на процедури за сигурност на борда.
Екипът му се състоеше от трима души, все бивши морски тюлени като него самия. Обучаваха екипажа и учените как да реагират в случай на пиратско нападение. Изглеждаше много способен мъж. Най-добрият. Обади се непознат глас и в кабината влезе мъж във военна униформа. Бек беше истински професионалист. Мичман Пит Мюлер, а това там е моят кораб, представи се той и посочи към крайцера. Остин протегна ръка. Приятно ми е. Винаги е удоволствие да разговарям с хора от НАМТ. Какво се случи с капитан Бек и хората му? Попита Остин. Боя се, че всички са убити. Много съжалявам. Открихме тялото на капитана във водата, но нито следа от хората му и кораба, продължи Мюлер. Как е възможно товарен кораб да изчезне току-така? Когато от Атлантида подадоха сигнал за помощ, ние бяхме най-близо. Докато дойдем, нападателите се бяха изпарили. Осигурихме безопасността на кораба и хората тук и подгонихме нападателите. Знаехме посоката им и като се има предвид голямата ни скорост, трябваше бързо да ги настигнем. Уловихме ги на радара, но изведнъж те изчезнаха. Намерихме останки и петно мазут, но не и кораб. Не разбирам, каза Остин. Тюлените са сред най-добре обучените войници в целия свят. Спецове са по превземането на неприятелски кораби. Боя се, че са се сблъскали с нещо, за което никой никога не ги е обучавал. На лицето на Мюлер се изписа емоция, която Остин рядко беше виждал у военни, страх. Имам чувството, че не ни казвате всичко. Може би, вие капитане, ще ни разкажете повече за самото нападение. Направо ще ви го покажа, каза Готиерес. Нестабилните образи подскачаха на екрана. Личеше си, че е снимано с ръчна камера в несигурни условия. Камерата гледаше към трима мъже в гръб. Тримата носеха кърпи на главите и автоматични оръжия, приметнати през рамо. Приближаваха в надуваема лодка към ръждив, средно голям товарен кораб. Картината се повдигаше и спускаше с всяка вълна. Чу се глас, надвикващ шума от извън бордовия двигател. Доближаваме целта. Внимание, момчета, не сме тръгнали на развлечение. Ще опитаме фалшиво захождане, да видим дали ще предизвикаме стрелба. Мъжът, който се намираше най-близо до обектива, се обърна и вдигна палец. После картината замръзна. Мичман Мюлер стана и отиде до плоския екран на стената. Посочи тъмнокожия мъж, ухилен срещу камерата. Това е Сал Русо, първокласен войник, съобразителен и твърд като скала. Участвал е в създаването на антитерористичния шести отряд. Получава куп медали от войната в Персийския залив, преди да напусне тюлените, за да се присъедини към екипа на Бек. А гласът, който се чу, трябва да е на самия капитан Бек, предположи Остин, който седеше на един сгъваем стол до Завала и Готиерес. Точно така. Бек е имал видеокамера на гърдите си. Използвал я за учебни цели, да показва на хората си къде се справят добре и къде грешат. Камерата още беше у него, когато извадихме тялото му от водата. За щастие, е била водоустойчива. Картината малко подскача, но дава достатъчно добра представа за случилото се. Мюлер натисна бутона и се върна на стола си. Картината на екрана се раздвижи, мъжът пред обектива се обърна отново с гръб. Бръмченето на двигателя се усили с няколко децибела, носът се повдигна и лодката се насочи право към стълбата, която висеше от дясната страна на носа на кораба. На 30 метра от нея лодката зави и бързо се отдалечи. Опитът да предизвикаме огън беше неуспешен, каза гласът зад кадър. Да проверим името на кърмата. Видя се как лодката заобикаля кораба. Отзад на олющения корпус се четяха думите Келтска дъга, а отдолу – Малта. Лодката с четиримата мъже се върна по край кораба и отново доближи стълбата. Когато се изравниха, един от мъжете се хвана за нея и лодката спря на място. Всички сложиха противогази и двама от тюлените се закатериха по стълбата. Този, който остана долу, отблъсна лодката на няколко метра от кораба и насочи автомата, готов за стрелба, ако някой ги нападне. Двамата обаче се качиха догоре безпрепятствено. Гладко влизане без съпротива, отбеляза Бек. Подкреплението идва. След като вързаха лодката за стълбата, Бек и Русо също поеха нагоре. Камерата подскачаше, а микрофонът улавяше тежко дишане и пъхтене. Гласът на Бек измърмори. Стар съм вече за тия работи. Ама пък е по-интересно, отколкото да седиш на бюро. Камерата обходи палубата. Тюлените бяха залегнали, а оръжията им бяха в готовност.
върху палубата се стелеха облаци дим. Следвайки предварителния план, Русов взе един от партньорите си и двамата минаха от другата страна на палубата. Бек и другият тюлен тръгнаха по дясната част. Срещнаха се на кърмата. Отляво е чисто, каза Русо, примижавайки срещу дима. Огънят като че ли започва да намалява. Да, потвърди Бек, пушекът се разрежда. Свалете противогазите. Мъжете се подчиниха и прибраха маските в чантите на коланите си. Добре, да проверим мостика и да видим кой праща сигналите за помощ. Видя се как четиримата претичват в екипи по двама, прикривайки се взаимно. Слязоха по стълбите, оглеждайки се на всяка площадка, и стигнаха до мостика без инциденти. През отворената врата на кабината се чуваше глас, който не спираше да повтаря «Мейдей! Мейдей!». Бързина, изненада и незабележимост – това са най-важните оръжия на тюлените. Промъкването на кораб посред бял ден очевидно елиминираше последните два елемента, затова не губиха време пред кабината. Тримата мъже влязоха вътре, последвани от камерата. Чу се гласът на Бек. Браво, момчета! Мамка му! Тук няма никого! Камерата се завъртя на 360 градуса, оглеждайки цялата кабина, после се приближи към радиостанцията. Ръката на Бек вдигна касетофона, поставен непосредствено до микрофона. Съобщението Мейдей продължаваше да се повтаря. Той го изключи. Чу се как един от мъжете изругава. Подяволите! Каква е тази смрад? Отговори му гласът на Бек, който беше спокоен, но настоятелен. Той нареди на хората си да отворят предпазителите, да бъдат на щрек и максимално бързо да се насочат към лодката. И тогава се разтвориха дверите на ада. Някой или нещо се хвърли през вратата, надавайки крясъци като разгневена банши. Разнесе се силен изстрел отблизо. Чуха се викове и автоматични откоси, замятаха се тела. Пред обектива се мятаха мръсни бели коси и лица, излезли сякаш от зловещ кошмар. От тук, капитане! Русо беше застанал с гръб към камерата, закривайки голяма част от картината. Още изстрели и страховити писъци. След това поредица от размазани образи. Бек беше излязъл от кабината и може би слезе, а може би падна надолу по стълбите. Дишаше тежко и с хриптене. Някъде отзад се чуваше Русо, който крещеше. Давайте, капитане, бягайте! Заковах една червена ока кучка, но са ни се лепнали за задника. Хората ми! Късно е! Давайте! Ау, мамка му! Още един изстрел! Човешки писък! Бек стигна до палубата. Тичаше, повтейки като локомотив по стръмен наклон, обувките му силно тропаха. Стигна до носа, на няколко крачки от стълбата. Някъде в страни се разнесе нечовешки крясък. Пак бели коси, мятащи се тела и изстрели. Изкрящи червени очи. Гъргорене, хаос от небе и море. Екранът притъмня. Остин пръв наруши тежкото мълчание. Материалът по-скоро повдига въпроси, отколкото да дава отговори. Бек почти е стигнал до лодката, каза Мюлер, но някой или нещо го е причакало, малко преди да слезе по стълбата. Когато открихме тялото, гърлото му беше прерязано. Може ли да върнете няколко секунди назад? Помоли Дзавала. Да, точно тук. Червените очи изпълваха почти целия екран. Образът беше разфокусиран, но свирепото им изражение личеше достатъчно ясно. В залата се възцари тишина, нарушавана само от жужжението на вентилатора. Какво мислите за тези кадри, Мичман? Попита накрая Остин. Мюлер поклати глава, все едно го бяха помолили да обясни загадките на Вселената. Единственото, за което съм сигурен, е, че капитан Бек и хората му са се забъркали в голяма каша. Който или каквото и да им е устроило засадата, не е очаквало да се сблъска с отряд от морски тюлени. Предполагам, че са възнамерявали да нападнат Атлантида, но схватката с Бек и хората му ги е отказала, допълни Остин. И аз така мисля, съгласи се Мюлер. Капитан Гутиерес се надигна от стола. Трябва да се връщам на мостика. Кажете ми, ако мога да помогна с нещо. Остин му благодари, после се обърна към Мюлер. Вие сигурно също трябва да се връщате на кораба си. Не още. Очакваме помощен кораб, който ще поеме дежурството след няколко часа. Имам време до тогава. Сега, като останахме сами, бих искал да поговорим малко по-подробно, ако не възразявате. Ни най-малко, отговори Остин. От това, което видях, мисля, че разговорът ще е дълъг. Мюлер се усмихна.
Когато за пръв път чух тази откачена история, реших, че си имаме работа с пирати, макар да нямахме сведения за пиратски кораби в този регион, каза той. Но променихте мнението си, така ли? Да, отхвърлих тази теория. Пропуснах да отбележа, че съм и офицер от разузнаването. След като видях видеоматериала, се свързах с екипа си във Вашингтон и ги помолих да проучат всичко, свързано с чудовища или демони с червени очи. Жалко, че не можете да чуете подигравателната им реакция, но все пак разровиха всички възможни източници на информация, легенди за Дракула, фотографи, холивудски филми. Знаехте ли, че има рок-група Демони с червени очи? Рок-образованието ми стига до Rolling Stones, оправда се Остин. Моето също. Както и да е, анализирах дълго време получената информация, но постоянно се връщах на ето на това. Мюлер извади страница от вестник от куфърчето си и го подаде на Остин. Той я разгъна и прочете заглавието. Изчезналият телевизионен екип още не е намерен. Полицията е озадачена, беше новинарска статия на лондонския клон на Reuters. Властите твърдят, че все още нямат никакви улики по случая с изчезването на седемте участници и четиримата членове на техническия екип от шоуто Изгнаници на остров близо, до брега на Шотландия. Според правилата на играта всяка седмица членовете на клана гласуват за изгонването на един от участниците от острова. Хеликоптерът, изпратен да вземе последната изгонена участничка, установил, че другите липсват. Полицията и ФБР открили следи от кръв, говорещи за евентуално насилствено отвличане или смърт. Единствената оцеляла, която успяла да се скрие, се възстановява у дома. Според някои източници тя съобщила, че екипът и участниците са били нападнати от червенооки демони. Властите не взимат под внимание информацията, тъй като смятат, че оцелялата страда от халюцинации вследствие на шока. Популярното телевизионно шоу, напомнящо на предавания от типа на Survivor, често е критикувано заради умишлено създаване на напрежение между участниците и подлагането им на опасни изпитания, свързани с психичен и физически стрес. Телевизията предлага награда от $50,000 за информация по случая. Кърт подаде вестника над завала, който също прочете статията и попита. Каква е връзката с изчезването на Алвин? Признавам, че е доста косвена, но опитайте да следвате мисълта ми. Първо се замислих за следите по дъното. Ясно е, че в изгубения град се случва нещо и някой държи то да остане тайна. Звучи логично, който и да е оставил следите, не би искал някой друг да си вре носа около термалните пукнатини. Ако вие имахте такава тайна, и някоя подводница, окичена с камери, се намърда в задния ви двор, какво щяхте да направите? Много просто, отговори завала. Експедицията беше широко разгласена. Просто щях да се изнеса оттам. Не е толкова просто, обади се Остин. Някой ще види следите и ще започне да задава въпроси. По-скоро ще предпочетеш да елиминираш натрапниците и да се погрижиш за всички свидетели. Това обяснява защо са пуснали червенооките изроди срещу Атлантида, съгласи се завала. Да предположим, че Атлантида беше изчезнал, продължи Остин. След време Алвин изплува и когато вижда, че кораба го няма, подава сигнал за помощ. Започва повсеместно издирване. Винаги има шанс то да привлече още повече внимание. Което ще рече, че каквото и да е, това, което е оставило следите по дъното, може да е отвлякло и Алвин. Гутиерес каза, че батискафът не е долу, аз му вярвам, потвърди Мюлер. Остин отново погледна статията. Червени очи тук. Червени очи там. Както сам казахте, твърде косвена връзка. Съгласен съм. Затова поръчах да направят серия от сателитни снимки на водите около острова на шоуто. Той извади една купчина снимки и ги пръсна по масата. На повечето съседни острови има малки рибарски селища, които съществуват от години. Други са обитавани само от птици. Този обаче привлече вниманието ми. Той плъзна една от снимките към Остин. На нея се виждаха примитивни пътища и няколко постройки, скупчени далеч от брега. Имате ли идея какви са тези сгради? Попита Остин. Островът някога е бил собственост на британското правителство, което го използвало за база за подводници през Втората световна и по време на Студената война. По-късно бил продаден на частна корпорация. Все още разследваме въпроса. Предполага се, че се ползва за научни изследвания на птици, но никой не знае със сигурност,
защото достъпът е забранен. А това може би е патрулиращ катер, който се грижи за спазването на забраната, каза Остин, като посочи една малка бяла линия. Добро предположение, съгласи се Мюлер. Поръчах снимки от различни части на деня, но лодката винаги е близо до острова, следвайки в общи линии един и същ маршрут. Докато разглеждаше скалите и плитчините около острова, Остин забеляза тъмен овален предмет близо до устието на залива. Видя го и на други снимки, но с различно местоположение. Имаше размазани очертания, сякаш се намираше под водата. Подаде снимките над завала. Погледни и ми кажи дали виждаш нещо необичайно, Джо. Като спец по подводни средства с дистанционно и човешко управление, завала веднага забеляза необичайния обект. Пръсна снимките по масата. Това е някакво подводно средство, потвърди той. Я да видя, рече Мюлер. Проклет да съм. Толкова бях съсредоточен върху всичко над водата, че не съм забелязал какво има под нея. Явно съм решил, че е някаква риба. Риба си е, съгласи се завала, само че с акумулатор и двигател. Предполагам, че е АПС. Автономно подводно средство. Създадени първоначално за търговски и научни цели, АПС бяха последният писък на подводните технологии. За разлика от ЗДО, те можеха да работят сами по предварително зададени инструкции. Това АПС може да има сонарни и акустични прибори и вероятно може да засече всичко и всеки най-под вода около острова. Може да изпраща и сигнали до монитори на сушата. Военноморският флот използва АПС вместо делфини за откриване на мини. Чувал съм, че някои АПС могат да бъдат програмирани за атака, каза Мюлер. Остин погледна отново снимките и каза. Май трябва бързо да вземем решение. Вижте, не ви казвам какво да бъде то. И знам, че се тревожите за приятелите си. Но тук няма с какво да помогнете. Капитан Гутиерес ще продължи издирването и ще ви уведоми, ако и когато намери нещо. Искате да проверим острова ли? Военноморският флот на Съединените щати не може да нахлуе там, но двама добре обучени и решителни мъже могат. Остин се обърна към завала. Какво мислиш, Джо? Рисковано е. Докато преследваме призраци с кървясали очи, Пол и Гамей могат да са на милион други места. Остин знаеше, че партньорът му има право, но инстинктите го тласкаха към острова. Помолихме хидроплана да ни изчака, каза той на Мюлер. Ще се върнем на Азорите и ще хванем самолет. При малко късмет утре може да разгледаме таинствения остров. Надявах се да го кажете, усмихна се Мюлер. След по-малко от половин час хидропланът се вдигна и набра височина. Направи кръгче над изследователския кораб и крайцера, след което се насочи към Азорските острови, отвеждайки Остин и завала към неизвестността. 17. Дарне живееше в луксозно ремонтирана стара ферма с стени от червени тухли и хорусани с прекрасен изглед към старинния град Ексан-Прованс. Щом слезе на гарата, Скай му се обади и когато таксито спря пред вилата, Дарне я чакаше на вратата. Размениха си обичайните прегръдки и небрежни целувки по двете бузи, след което той я покани на просторна тераса край басейн, ограден от слънчогледи. Настани я до масичка от мрамор и ковано желязо и наля два коктейла от ликьор от касис и бяло вино. Нямаш представа колко се радвам да те видя, скъпа. Чукнаха чаши и отпиха. Хубаво е тук, Шарл. Скай затвори очи, за да се наслади на слънчевите лъчи, които галеха лицето й, и вдиша дълбоко въздуха с аромат на лавандула и повей от далечното Средиземно море. Беше доста лаконична, когато се обади. Вярвам, че посещението ви при Фошар е минало добре. Тя отвори очи. Доколкото можеше да се очаква. На мистер Остин хареса ли му да кара Ролс-Ройс? Скай се поколеба. И да, и не. Дарне повдигна вежди. Преди да ти разкажа какво се случи, по-добре налей по още една чаша. Дарне я послуша и следващите 45 минути преминаха в разказ за събитията в замъка Фошар, от момента, в който Емил ги посрещна на вратата, до лудежкия полет с откраднатия самолет. С всяка изминала минута лицето на антиквара ставаше все по-мрачно. Този Емил и майка му са същински чудовища. Много съжаляваме за колата ти, но както сам разбираш, при тези обстоятелства нищо не можехме да направим. На лицето му се разля широка усмивка. Важното е, че вие сте живи и здрави, а за загубата на Ролс-Ройса не страдам. В действителност го взех на доста ниска цена, беше си истински обир, както би казал твоят приятел от Америка.
И аз така подозирах. Дарне замълча за миг. Заинтересува ме описанието ти на портрета на Жул Фошар. Сигурна ли си, че е бил със същия шлем? Напълно. А ти напредна ли с идентифицирането му? Доста. Той пресуши чашата си. Ако вече се отмори, да идем при Уибо. Кой е Уибо? Един елзасец, който живее в града. Шлемът е при него. Дарне се надигна от стола и подаде ръка на Скай. Само след минути бяха в ягуара на антиквара и се носеха по тесния, виещ се път. Дарне спокойно взимаше завоите с висока скорост, сякаш караше по магистрала. Разкажи ми повече за твоя приятел, настоя Скай, когато навлязоха в покрайнините на стария град. Дарне отби в една тясна уличка между ателие Диосезан и катедралата Сен-Совьор. Уибо е майстор за наятчия. Един от най-добрите, които познавам. Прави копия на древни оръжия и ги продава. Работата му е толкова добра, че някои от най-авторитетните музеи и взискателни колекционери на света не подозират, че част от антиките им всъщност са произведени в малка съвременна работилница. Фалшификати. Дарне потръпна. Бива ли прекрасната ти уста да изрича такива грозни думи? Предпочитам да ги наричаме висококачествени копия. Прощавай за въпроса, Шарл, но дали и твоите клиенти, музеи и колекционери, купуват от тези чудесни копия? Аз рядко се изказвам категорично за автентичността на моите стоки. Това спокойно би могло да ме прати в затвора за измама. Просто намеквам, че е възможно въпросният предмет да има някакво минало и оставям клиента сам да си вади заключенията. Както е казал американският комико. К. Филдс, не можеш да измамиш честния. Ето че пристигнахме. Той спря ягуара до бордюра и поведе Скай към двуетажна каменна къща с средновековна архитектура. Натисна звънеца и само след миг вратата им отвори нисък закръглен мъж на 60-ина години, облечен с светло-сива работническа престилка. Мъжът ги поздрави с широка усмивка и ги покани вътре. Уибо изглеждаше като сглобен от различни резервни части. Плешивата му глава беше твърде голяма за раменете. Когато свали старомодните си очила, благите му очи изглеждаха прекалено малки за лицето му. Краката му бяха къси и дебели. Устата и зъбите му обаче бяха като извадени от модно списание, а пръстите – дълги и тънки, като на пианист. Мъжът по някакъв странен начин напомни на Скай за картичка от шумът на върбите на Кенет Грэм. Уибо хвърли стеснителен поглед към Скай и каза: «Сега разбирам защо не се обаждаш, Шарл. Явно вниманието ти е насочено другаде. Всъщност, добри ми приятелю, мадмоазел Лабел пристигна преди малко. А времето между пристигането и срещата ни тук запълних с разкази за удивителния ти талант». Уибо изсумтя, но изражението му показваше ясно, че комплиментът го е зарадвал. «Благодаря ти, Шарл. Тък му запарвах чай от хибискус», рече той и ги поведе към спретнатата кухничка. Седнаха на дървената масичка и Уибо им наля чай, след което засипа Скай с въпроси за работата й. Докато търпеливо отговаряше на въпросите му, тя имаше чувството, че Уибо си подрежда информацията в малки чекмеджета в главата си. «Шарл ми каза и за вашата работа, мусю Уибо». Когато беше развълнуван, Уибо накъсваше речта си с късички аха. «Много добре. Аха, ще ви покажа работилницата си». Поведе ги по тясно стълбище към сутерена, ярко осветен с флуоресцентни лампи. Озоваха се в ковашка работилница с огнище, наковалня, длета, специални чукчета и клещи, които трябваше да служат за основната му задача – да кове горещия метал. По стените висяха множество нагръдни брони, брони за крака, ръкавици и други защитни средства. Набитото око на Дарне веднага се насочи към рафта с шлемове. «Къде е предметът, който ти оставих?» «Толкова специално нещо има нужда от специално отношение», отвърна Уибо. Той се приближи до една цяла броня, вдигна визора и бръкна вътре. «Това е масово производство. Аха, поръчвам ги от Китай, предимно за ресторантьорския бизнес». Той натисна един ключ вътре в бронята и в стената се отвори панел с ширина 1,20 м, зад който се откри стоманена врата. Зад нея имаше стаичка с размера на килер. Стените бяха опасани с рафтове, отрупани с дървени кутии с различни размери, а всяка беше отбелязана с различен номер. Уибо взе една висока квадратна кутия и я внесе в работилницата. Отвори я и извади шлема на Фошар. Скай видя изобразеното на него лице и отново си спомни портрета на Жул, който видя в замъка. Забележително. Просто забележително. Аха.
Уибо прокара ръце по шлема като гадател по кристална топка. Погледнах го с очите на металург. Желязото, от което е направена стоманата, е извънредно необикновено. Смятам, че може би идва от метеорит. Дарне се усмихна на Скай. Това беше теорията и на мадмоазел Абел. Успя ли да го датираш? Някои от елементите на дизайна са нови, както отбелязахте. Бих го датирал към 1500 година. Когато са започнали да изобразяват човешки или животински лица върху визиорите. Възможно е самият метал да е много по-стар, както и шлемът да е преработен от по-древен. Тази вдлъбнатина е белег от проверката за устойчивост на куршуми. Успял е много добре да го спре. За разлика от тази дупка тук. Може да е направена от близко с мощно огнестрелно оръжие, може би по-съвременно. Не е изключено някой да го е използвал за тренировъчна мишена. А можеш ли да ни кажеш нещо за производителя? Рядко съм виждал по-добре изработен шлем. Погледнете вътрешността му. Не се вижда нито един белег от удар с чук. Дори без печата, щях да се досетя, че има само един производител, способен да направи подобно нещо – семейство Фошар. Какво знаете за тях? Фошар са една от трите фамилии, създали гилдията, която днес познаваме като Ланс. Едната фамилия се занимавала само с закаляване на метала, другата произвеждала броните, а Фошар били търговците. Те изпращали свои агенти из цяла Европа, които продавали стоката. В резултат на това се здобили с сериозни политически връзки. Обикновено не поставяли печат. Смята ли, че качеството говори само за себе си, затова се очудвам, че виждам тук герба им. Шлемът явно е бил особено важен за семейството. Мадам Фошар ми каза, че орлите символизират трите семейства. Очите на Уиб бързо премигнаха. Вие сте разговаряли с мадам Фошар. Скай кимна. Изключително. Говори се, че е много саможива. Как ви се стори на вас? Нещо между Скорпион и Паяк черна вдовица, отговори Скай, без да се колебае. Каза, че средният орел е този на Фошар, които са взели властта след много бракове и смърти. Уиб се разсмя нервно. А каза ли ви колко от тези смърти са били преждевременни и колко от браковете, насочени единствено към укрепването на властта им? Мадам Фошар разказва доста избирателно за семейството си. Така, например, отрича, че са били достатъчно могъщи, за да предизвикат Първата световна война и че са имали пръст в провокирането на Втората. Тези слухове се носят от много години. Някои производители на оръжие наистина са насърчавали войната. Фошар са били най-активните. Аха, вие къде го чухте? От един англичанин на име Кавендиш. Той каза също така, че Фошар са откраднали технологията на неговото семейство за производство на стомана. А, сър Кавендиш. Да, това е вярно. Семейството му откри забележителен начин за обработване на метала. Фошар го откраднаха. Уиб погали с пръсти шлема. Кажете ми, виждате ли нещо необичайно в герба? Скай го разгледа внимателно. Първо не забеляза нищо, но после очите й се разшириха от удивление. Момент. В ногтите на единия крак има повече копия, отколкото в другия. Набито око, аха. И аз забелязах същото и го сравних с герба на Фошар. В оригиналния му вид броят на копията е еднакъв. Когато го разгледах по-внимателно, установих, че допълнителното копие е поставено значително по-късно от времето, когато е бил изработен шлемът. Може би през последните стотина години. Каква може да е причината? Уиб се усмихна загадъчно и постави шлема под монтирана на стойка лупа. Вижте сама, мадмоазел Абел. Скай се взря през увеличителното стъкло. Дръжката и върхът на копието всъщност са съставени от знаци, цифри и букви. Ела да погледнеш, Шарл. Дарне също се наведе над лупата. Прилича на алгебрично уравнение. Да, да, аха. И на мен така ми се струва, рече Уиб. Но не можах да го дешифрирам. За тази работа си трябва специалист. Кърт каза, че този шлем може би крие ключа към загадката на Фошар, замисли се Скай. Трябва да се върна в Париж и да го покажа на някой криптолог или математик от университета. Жалко, натъжи се Уиб, надявах да се успея да му направя копие. Може би друг път. Скай се усмихна. Да, мусю Уиб. Може би друг път. Той върна шлема в кутията и я подаде на Скай. Двамата с Дарне му благодариха и се сбогуваха. Скай помоли антиквара да я закара до гарата. Дарне се разочарова от бързото й заминаване и се опита да я убеди да му погостува.
но Скай беше непреклонна и му обеща някой път да дойде за по-дълго. «Щом това е решението ти, длъжен съм да го уважа», съгласи се накрая Дарне. «Ще се видиш ли с мистер Остин?» «Надявам се. Имаме уговорка за вечеря. Защо питаш?» «Боя се, че може би си в опасност и ще бъда по-спокоен, ако той е наблизо да те наглежда. Мога да се грижа за себе си, Шарл». Тя го целуна по бузите. «Но ако ще се почувстваш по-добре, ще му звънна. Благодаря ти. И се обади, когато стигнеш у дома. Прекалено много се тревожиш. Но ще ти се обадя». Вярна на думата си, малко след като влакът потегли на север, тя се опита да се свърже с Остин. Служителят на рецепцията каза, че има съобщение за нея. Мистер Остин каза, че е изникнал спешен случай и при първа възможност ще ви се обади. Тя се зачуди какво ли може да е било толкова спешно, че да замине, без да я предупреди, но вече го познаваше достатъчно добре, за да знае, че е човек на действието. Беше сигурна, че ще спази обещанието си. Пътуването от Екс продължи по-малко от 3 часа. Когато влакът стигна в Париж, вече беше късна вечер и Скай взе такси до апартамента си. Плати на шофьора и тъкмо да отключи входната врата, чу зад гърба си силен глас, който попита на развален френски. «Прощавайте, говорите ли английски?» На светлината на уличната лампа Скай видя висок мъж на средна възраст. До него стоеше усмихната жена с пътеводител в ръка. «Туристи», помисли си Скай. Вероятно американци, съдейки по ужасния акцент. «Да, говоря английски. Изгубили ли сте се?» Мъжът се усмихна смутено. «Да, както винаги. Съпругът ми мрази да пита за посоката дори у дома. Търсим лувъра». Скай се опита да сдържи усмивката си, чудейки се защо им е притрябвал лувърът посред нощ. «На десния бряг е. Малко е далеч от тук, но можете да се разходите до станцията на метрото. Ще ви обясня. Имаме карта в колата. Ще ни покажете ли къде се намираме в момента? Още по-зле. Париж не е място за шофьори, които не познават града». Тя ги придружи до колата, паркирана до тротуара. Жената отвори вратата, наведе се, но след малко пак се подаде навън. «Бихте ли се пресегнали, скъпа, че гърбът ми?» «Разбира се». Стиснала в лявата си ръка чантата с шлема, Скай се наведе, но не видя карта на седалката. В този момент почувства обождане под ясното бедро, все едно я ожили пчела. Инстинктивно сложи ръка на мястото и изведнъж забеляза, че американците я гледат. Лицата им започнаха необяснимо да се размазват. «Добре ли сте, скъпа?» попита жената. «Аз». Скай не можеше да каже и дума, езикът и надебеля, а мисълта й се разпадна. «Защо не поседнете?» рече мъжът и я натисна в колата. Гласът му сякаш идеше много отдалеч. Беше твърде отмаляла, за да окаже съпротива. Мъжът взе чантата от ръката й. Жената седна до нея и затвори вратата. Мъжът заобиколи, седна на шофьорското място и колата потегли. Скай погледна през прозореца, но всичко беше размазано. Пред очите й се спусна черна пелена. 18. Олицетворение на научна прилежност. Траут се взираше в графиката на екрана на спектрометъра и внимателно отбелязваше наблюденията си в тетрадка. За трети път анализираше една и съща проба от изгубения град, а бележките му всъщност нямаха нищо общо с това, което се виждаше на екрана. Воден от информацията, получена от Маклин, той рисуваше скица на острова. Отвътре лабораторията не беше кой знае какво. Помещаваше се в три сглобяеми бараки, служили за квартири в британската база за подводници, която някога била разположена на острова. Две от полуцилиндричните бараки от гофрирана стомана бяха споени една за друга. Третата беше разположена напречно под формата на буквата Т. Една от бараките беше заета от контейнери, а останалото пространство се използваше за научна работа. Отвън матово-зелените стени бяха покрити с ръждиви петна и изглеждаха запуснати, но отвътре бараките бяха топли и добре осветени. Просторната лаборатория беше снабдена с най-модерни научни прибори, които по нищо не отстъпваха на оборудването на НАМПТ. Основната разлика беше охраната, до всяка врата стоеше въоръжен мъж с автомат през рамо. Маклин разказа, че бил докаран с самолет, благодарение на което бе видял острова от птичи поглед. Очертанията му напомняли на чаша за чай. Бил заобиколен от високи отвесни скали, единствената пролука между които било дългото тясно пристанище.
Между него и ниските скали, които бързо преминавали във висока стена, имало плаж в формата на полумесец, дълъг малко над половин километър. Скалите до плажа били побелели от чайки. Подводницата стояла близо до устието на залива. Оттам до квартирите на екипа водел път, виещ се по скалите около пристанището. След запустялата църква и старите гробища се сливал с друг път, който водел навътре в сушата, преминавал през тесен проход и се спускал във вътрешността на острова, отдавна угаснал вулкан. За разлика от скалистите брегове, които защитавали острова от морето, вътрешността му била покрита с зелени хълмове и малки горички от ниски борове и дъбове. Пътят свършвал в бившата военноморска база, в която сега се помещаваше лабораторният комплекс под командването на Стрега. Маклин прекоси лабораторията и се приближи до Траут. «Прощавай, че те прекъсвам. Как върви анализът?» Траут почукна с химикала по бележника. «Стигнал съм до костелив орех, Мак». Маклин се наведе над него, все едно обсъждат проблема. «Идвам от среща с Стрега», каза той тихо. Очевидно изпитанията на формулата са били успешни. Поздравления! Значи вече сме излишни. Защо сме живи още? Стрега може да е кретен и убиец, но е педантичен в организацията. Първо ще се погрижи да приключи работата на острова, така че да може да се позабавлява на спокойствие. Предполагам, че утре ще ни заведе на чудесен пикник и ще ни накара да изкопаем собствените си гробове. В такъв случай ни остава само тази вечер. Траут му подаде бележника. Съвпада ли с твоите наблюдения за топографията на острова? Маклин разгледа картата. Добър си. Абсолютно точно е. Сега какво следва? Както би казал Кърт Остин, мепе. Моля. Мисли просто. Минаваме през прохода, който е единственият възможен път и стигаме до пристанището. Каза, че там има кей. Не съм сигурен. Дойдохме помлъкнало. Най-вероятно има. Допускаме, че където има кей, има и лодка. Взимаме я назаем. Щом излезем в открито море, ще разберем къде сме. Резервен план, ако нещо се обърка? Няма резервен план. Ако нещо се обърка, сме мъртви. Но предвид утрешната алтернатива си струва да опитаме. Маклин се взря в очите му. Зад академичните черти на Траут се криеше сила и решителност. Устата му се разтегна в мрачна усмивка. Простотата ми допада. Изпълнението малко ме притеснява. Траут го погледна. Нямаме избор. Съжалявам, че песимизмът ми си личи. Тези хора ме пречупиха. Ще направя всичко, което зависи от мен. Пол се облегна замислено и погледна към Гаме и Санди, които седяха в другия край на помещението и изследваха микроорганизми от пукнатините. После очите му се плъзнаха към другите учени, потънали в задачите си, блажено неподозиращи за надвисналата заплаха. Маклин проследи погледа му. Ами тези нещастници. Възможно ли е Стрега да е вербувал някой от тях да ни следи? Разговарял съм с всеки един по-отделно. И те се страхуват за живота си, също като нас. Траут стисна зъби, обмисляйки сложността на бягството и слабите места на плана. Ще бъде рисковано дори само за четирима ни. Голяма група ще привлече повече внимание. Единствената ни надежда е да успеем да излезем от лабораторния комплекс на Куб. Ако успеем да вземем лодка, тя ще има някакъв навигационен уред и радио. Ще повикаме помощ. А ако не успеем? Всички потъваме заедно с кораба. Много добре. Как предлагаш да се изплъзнем от охраната при електрическата ограда? Ще трябва някак да отвлечем вниманието им. Няма да е лесно. Хората на Стрега са професионални убийци. Може да са заети с спасяването на собствения си живот. Кръвта се дръпна от лицето на Маклин, когато Траут му изложи плана си. Божичко, човече, положението може да излезе от контрол. Надявам се точно това да се случи. Ако не успеем да си осигурим транспорт, ще трябва да разчитаме на краката си, което означава, че всяка минута ще бъде ценна. Не вдигай очи, но един от пазачите ни гледа, каза Маклин. Ще размахам ръце, все едно съм ядосен. Не се шашкай. Спокойно. Маклин посочи спектрометъра и се намръщи. После взе бележника, тресна го на масата, изругай се отдалечи. Траут се изправи и го изгледа вбесено. Пазачът се разсмя на скандала, извади пакет цигари и излезе навън да пуши. Пол използва този момент да отиде при Санди и Гаме и да им сподели добрата новина.
19. Остин прекрачи прага на шумната кръчма, грозният морски змей, и тръгна през задименото помещение към масата въгъла. Там Дзавала си говореше с беззъб мъж, приличащ на шотландска версия на героя от Стареца и морето. Дзавала го видя, че влиза и стисна ръката на мъжа, който стана и се отправи към бара. Остин седна на освободения стол и каза: «Радвам се, че завързваш приятелства. Не е лесно за мексиканче като мен. Акцентът им е трудно смилаем, също като чили. И за капак на всичко в целия град няма и капка текила». Джо вдигна халбата си, за да покаже колко е тежко положението. «Отвратително», рече Остин без капка съчувствие. Махна на сервитьорката и след минута вече пиеше тъмна бира. «Как мина мисията ти?» поинтересува се Дзавала. Остин бръкна в джоба на якето, извади ключодържател и го сложи на масата. «Пред себе си виждаш ключа на най-новото попълнение в изисканата флотилия на НАМТ. Имаше ли проблеми?» Остин поклати глава. «Разходих се по рибарския кей и си избрах най-окаяната лодка. После направих на собственика оферта, на която той не можа да устои. И той нищо не заподозря. Казах му, че съм американски телевизионен продуцент и правя предаване за загадката на изгнаници, затова лодката ми трябва веднага. Със същия успех можех да му кажа, че идвам от планетата Намт, след като видя парите, му беше все едно. Ще може да си купи чисто нова лодка. Подписахме набързо договор за покупко-продажба, за да бъде всичко законно. Заклех го да си трая и му обещах роля в предаването. А той имаше ли някакви теории за изчезването на хората от изгнаници? Теории да искаш. Предимно крайбрежни клюки. Каза, че полицията претърсила острова из основи, но властите не давали никаква информация. Според слуховете намерили следи от кръв и части от тела. Хората не изглеждат разтревожени. Говори се, че всичко е рекламен трик и в следващото предаване изчезналите ще се появят на някой тропически остров. Предполагат, че единствената оцеляла е платена актриса, на която са поръчали да разказва страховити истории за червенооки канибали. Ами твоите източници? И аз чух подобни неща от мъжа, с когото току-що разговарях. Живее тук, откак са измислени карираните полички, и познава всички и всичко. Казах, че съм спортен водолаз и си купих няколко обиколки. Той спомена ли нещо за връзка между случая с изгнаници и другия остров? Отначало заговори за това, но после се намеси слухът за рекламния трик и дотам бяхме. Колко е далеч островът от този на изгнаници? На около 5 мили. Местните смятат, че е полуофициална операция и че островът още е собственост на правителството, каза Дзавала. Предвид историята му, не са много далеч от истината. Рибарите избягват района. Въоръжени катери изскачали в мига, в който някой си помисли да се доближи до него. Някои се кълнат, че били преследвани от миниатюрни подводници. Това съвпада с информацията от сателитните снимки. Явно са се натъквали на охраната на АПС. Вратата на кръчмата се отвори и вътре влезе рибарят, от когото Остин току-що бе купил лодката. Кърт предположи, че рибарят ще иска да почерпи всички, а не му се щеше да бъде въвлечен в празненството и да отговаря на неизбежните въпроси. Затова бързо пресуши чашата си и подкани Дзавала да направи същото. Излязоха през задната врата и се върнаха в квартирата да си вземат багажа. След няколко минути вървяха по павираната алея към обвитото в мъгла пристанище. Остин тръгна по край множеството лодки и спря пред една 7-метрова с дървен корпус от припокриващи се дъски. Носът ѝ беше повдигнат, за да се справя с бурно море. Палубата беше открита, с изключение на малката кабина близо до носа. Дори в мъглата се виждаше, че лодката още не се е разпаднала само благодарение на многобройните пластове боя. Собственикът каза, че е произведена през 71-а. 1900 или 1871. Изхили се Дзавала. Нямам търпение да видя физиономията на Пит, когато получи сметката за тази луксозна яхтичка. Доколкото го познавам, ще прояви разбиране. Дзавала прочета името на кърмата. Спутър. Така местните наричат една мида, която уж била афродизиак. Наистина ли? Заинтригува се Дзавала. Сигурно върши работа, колкото и рок от носорог. Качиха се в лодката. Дзавала огледа палубата, а Остин пъхна глава в кабината, която имаше размера на две телефонни будки. Миришеше на цигари и дизелови пари.
Когато излезе оттам, Дзавала потропа с крак по дъските. Изглежда ми достатъчно здрава. Този ръждив леген всъщност си губива повече, отколкото изглежда на пръв поглед. Да видим дали има карта. Остин затършува в кабината и намери една омазана с грес карта. Разгледаха я и видяха, че целта им се намира на десетина мили от тях. Кърт показа на Дзавала залива на острова и му изложи плана си. Какво смяташ? Нискотехнологично решение на високотехнологично предизвикателство. Мисля, че може и да стане. Кога тръгваме? Най-добре веднага. Убедих предишния собственик да зареди резервуара. Остин влезе в кабината. Включи мотора на празни обороти, екипировката беше подредена, а курсът по компаса – зададен. Лодката явно бе преживявала трудни моменти, но електрониката й беше сравнително нова и щеше да им позволи да се ориентират в непознати води въпреки нощта и мъглата. Дзавала отвърза въжетата и Остин насочи лодката към открито море. Моторът виеше като за последно, но въпреки това спутър успя да потегли и запори вълните към загадъчния остров. 20. За мъж, висок почти 2,10, Траут умееше да се промъква удивително незабелязано. Само най-зорко око би забелязало как се измъква от затворническата си квартира. Беше малко след полунощ и той бързо се придвижваше от сянка към сянка, като избягваше прожекторите. Предпазливостта му се оказа излишна. Никой не патрулираше из комплекса, а наблюдателните кули бяха празни. От една от бараките се чуваха пиянски смях и викове, явно охраната пируваше. Пол предположи, че празнуват края на досадното си заточение на този самотен остров. Траут тръгна по черния път. Шумът зад гърба му постепенно заглъхна. Без повече да се крие, той закрачи с широка крачка. В ноздрите му нахлу силна миризма и той разбра, че наближава целта. Решителността му се разклати, когато си представи какво го очаква, но той стисна зъби и продължи към залата на ужасите, която полковник Стрега на шега наричаше зоопарка. Траут навлезе в осветения район около бетонната сграда, забави ход и се насочи право към входната врата. Огледа касата с фенерчето, но не видя следи от алармена система. Никой не допускаше, че на някого ще му хрумне да влезе там с взлом, замисли се Траут. А той възнамеряваше да направи точно това. Двойните стоманени врати биха устояли и на таран, но бяха заключени с обикновен катинар. От лабораторията той взе чука и острото длето, с които трошаха каменните проби, и с тях бързо успя да разбие катинара. Огледа се, сякаш му се искаше някой да го спре, после отвори вратата и влезе. Отвратителната смрад го удари като с бейсболна бухалка и той с мъка потисна желанието си да повърне. Огромната зала тънеше в полумрак, осветена само от няколко слаби лампи на тавана. Шумното му нахлуване явно привлече вниманието на обитателите, които се размърдаха в клетките си. Кървясалите им очи следяха всяка негова крачка. Чувстваше се като агне на заколение. Обходи стената с фенера и видя един ключ. Когато в залата се разля светлина, съществата в клетките заръмжаха в хор и се отдръпнаха назад. След миг обаче разбраха, че пол не е заплаха, и отново залепиха демонските си лица за решетките. Траут осъзна, че го наблюдават с нещо повече от хищнически глад, в погледите им имаше любопитство, ръмженето и нечленоразделните звуци бяха тяхната форма на общуване. Напомни си обаче, че същите тези същества бяха отговорни за смъртоносното нападение на съседния остров, така че не биваше да ги възприема просто като животни. Те бяха някогашни хора и все още притежаваха способност да мислят. Опита се да не обръща внимание на втренчените им очи и започна да оглежда залата. Зад един метален панел откри това, което търсеше. Пръстите му заиграха по ключовете с номера, съответстващи на клетките, и етикети Алфа и Бета. Поколеба си, мислейки за стихията, която възнамерява да отприщи. Сега или никога, той натисна един ключ, на който пишеше Алфа. Забръмча мотор и вратата на една от клетките се отвори с дрънчене. Съществото в нея се втурна назад към стената, но после запристъпва предпазливо към отворената врата, сякаш очакваше това да е клопка. Траут бързо натисна останалите ключове. Вратите се заотваряха една след друга. Нито едно от съществата обаче не смееше да излезе навън. Бръщолевеха неразбираемо и си правеха жестове едно на друго. Пол не се задържа достатъчно, за да схване примитивния им разговор. Освободил демоните, той бързо затича към вратата. Маклин, Гаме и Санди го чакаха в една горичка на стотина метра от входа на комплекса.
Траут ги беше инструктирал да се измъкнат от мраките веднага след него и да се скрият, докато отиде при тях. Маклиин беше чул пиянската веселба в бараката на охраната, но все още бе неспокоен. Познаваше непредсказуемите пазачи по-добре от Траут. Изведнъж чу тежки стъпки и си помисли, че най-страшните му опасения се сбъдват. Някой тичаше към тях. Напрегна очи в тъмнината, чудейки се да бяга или да се приготви за схватка. Мак. Беше Траут. Гаме излезе от горичката и силно го прегърна. Толкова се радвам да те видя. За Бога, човече. Помислих, че нещо се е случило, рече Маклиин. Траут си поедах. Оказа се по-лесно, отколкото предполагах. В този момент откъм дърветата се показа фигура и Траут замръзна. Един по един излязоха шестимата им колеги от лабораторията. Съжалявам, каза Маклиин, не можех да ги оставя. Идеята беше моя, подкрепи го Гамей. Всичко е наред. Аз самият промених решението си и мислех да се върна за тях. Всички ли са тук? Да, обади се един от учените, никой не ни видя. Какво ще правим сега? Ще чакаме, отвърна Пол. Той се промъкна между дърветата, застана зад един дъб и погледна към главната порта. Видя двамата часови, които се въртяха пред нея. Върна се тихо при другите и им каза да имат търпение. Траут знаеше, че освобождавайки съществата от клетките, е поел пресметнат риск. След като усетят свободата, те можеха просто да се втурнат към хълмовете. Възможно беше обаче поривът им да избягат да бъде победен от чисто човешки емоции и желание за мъст към тези, които ги бяха затворили и измъчвали. Отново погледна към портата. Пазачите пушеха и си подаваха бутилка. Понеже не можеха да се присъединят към купона, явно си бяха организирали свой собствен. Траут се върна през горичката, за да погледне към зоопарка. В бързината да излезе беше оставил вратите леко открехнати. От сградата струеше сребриста светлина. Видя как отвътре бавно излизат тъмни силуети. Спираха и после отново продължаваха, промъквайки се към квартирите на охраната. После се скриха в тъмнината. От бараката продължаваха да се чуват смях и музика и Пол се боеше, че наистина е преценил погрешно. След това изведнъж смехът спря и се разнесоха проклятия, изстрели и писъци на болка и ужас. Траут си представи кървавата баня, която се разиграва и неволно изпита съжаление към охраната. Напомни си обаче, че същите тези хора бяха готови да смажат него и останалите затворниците само при една дума на стрега. Часовите при портата чуха виковете и се спогледаха, чудейки се какво да правят. Като че ли спореха помежду си. Разгорещеният спор секна, когато видяха приближаващите фарове. Вдигнаха автоматите и ги насочиха срещу автомобила, който караше на зигзаг и надуваше клаксона. Колата навлезе в осветеното от прожекторите петно и Траут видя, че това е кабриолетът на стрега. По предните и задните седалки бяха скупчени гърчещи се тела. По капака и отстрани висяха страховитите същества, яростно вкопчени, за да не изпаднат при резките завой, с които шофьорът се опитваше да ги изхвърли. Пазачите засипаха автомобила с откоси. Две от съществата паднаха от капака и се изтъркаляха на земята, разтърсвайки нощта с пронизителни писъци, но другите успяха да се задържат. Колата направи още един рязък завой, но шофьорът изгуби управление и автомобилът се заби странично в караулката. От удара съществата изпопадаха и вратата на шофьора се отвори. Полковник Стрега слезе от колата с пистолет в ръка. Безупречната му униформа беше цялата в кръв и парцали. Кръв се стичаше и от десетките рани по главата и тялото му. Той направи няколко крачки, като се олюляваше и стреляше на посоки. Уби един от нападателите, но останалите същества го повалиха на земята. Известно време изпод громадните им тела се виждаха мятащите му се ръце и крака, после се отпуснаха безжизнено. Съществата завлякоха тялото му в сянката. На двамата часови това им стигаше. Стреляха няколко пъти като убиха още две от зловещите създания, после си плюха на петите, а червенооките демони ги подгониха. Траут бързо изведе Гаме и останалите от горичката, заобикаляйки гърчещите се тела пред Мерцедеса. Седна зад вулана и включи назадна, но колата здраво се беше заклещила в бараката. След няколко опита другите мъже успяха да я избутат и всички се качиха в кабриолета. Пол почти се изправи върху педала на гъста. Автомобилът скочи напред и прелетя през затворената порта, все едно я нямаше. После се понесе по пътя към морето и, както се надяваше Траут,
към свободата. 21. Най-новото попълнение в флотилията на Намб започна да се пълни с вода още щом навлязоха в открито море. Преходът от спокойното море в залива към кротките вълнички не беше особено рязък, но стигаше, за да отвори пробойни в престарелия му корпус. Остин, който стоеше на кормилото, забеляза, че лодката се движи мудно и натисна няколко пъти копчето за изпомпване, само че помпата отказа да заработи. Трябваше да я кръстят пробитото казанче, измърмори Остин. Ей, сега ще сляза да видя какво става, рече Дзавала. В сърцето на всеки инженер дреме майстор механик и Джо не правеше изключение. Най-щастлив беше, когато изцапаше ръцете си с масло. Той се пъхна в люка на палубата и след няколко минути извика, пробвай пак. Макар и трудно, помпата заработи. Когато излезе отново навън, Дзавала приличаше на пръчка за проверка на маслото, но на омазненото му лице грееше усмивка. Поправка на двигателя. Когато всичко друго се провали, потърси откачената жица, рече той доволно. Беше успял тъкмо на време. Лодката беше започнала да се накланя застрашително. Помпата обаче работеше отлично и героично наваксваше. След няколко минути спутър се изправи и продължи напред. Остин вече беше установил, че когато не потъва, лодката се справя доста добре. Тя беше построена за местните условия и изящният и повдигнат нос пореше вълните, все едно е кану в спокойно езеро. Вятърът духаше в гърба им, а двигателят, макар с известни прекъсвания, ги носеше напред, така че се движеха относително бързичко. Остин погледна радара и видя, че се движат по курса. Присви очи, но видя само черна пелена през опръсканото стъкло. Предаде кормилото на Дзавала и излезе на палубата. Студеният и влажен въздух го удари в лицето. Повече почувства, отколкото видя тъмната маса, надигаща се от още по-тъмното море. Върна се в топлата кабина. Островът трябва да е право пред нас, каза той. Не след дълго застрашителното присъствие, което Остин бе доловил, доби физически очертания. Силуетът на острова ясно се открои на мастилено черното небе. Остин леко завъртя кормилото надясно и погледна компаса. Предполагаше, че патрулите наблюдават лодката и искаше да създаде впечатлението, че възнамерява да заобиколи острова. По-трудно щеше да заблуди електронните очи и уши на АПС. Остин беше разгледал внимателно образите на сателитните снимки, заснети в продължение на няколко часа, и беше изчислил режима на АПС, макар да бе наясно, че той се влияе от естествени и човешки отклонения. Беше проследил позициите на АПС и забеляза, че те периодично се връщат за презареждане на акумулаторите. Погледна си часовника. Сега АПС трябва да е от другата страна на острова. Надявайки се да се изплъзне от радара, той насочи лодката към скалите и се помоли да не е сбъркал в изчисленията. Командният център, който се грижеше за недостъпността на острова, се помещаваше в ниска постройка от газобетонни блокчета и с плосък покрив, разположена близо до устието на залива. Половината беше натъпкана с електронни прибори за наблюдение. Другата половина служеше за спално помещение на 12-тимата души охрана. Те бяха разделени на екипи по 4 и работеха на 3 смени. През деня 3 души обикаляха периметъра на острова с лодка, а четвъртият стоеше в командния център. През нощта острите като бръснач скали правеха плаването изключително рисковано и патрулната лодка стоеше на котва, готова да реагира, ако АПС или радарът засече на трапници. В това време пазачите се редуваха да презареждат акумулаторите на АПС. Операторът на радара беше забелязал мигащата точица на екрана, много преди лодката да се доближи до острова, и беше видял как си променя курса и се приближава към брега. Мъжът се казваше Макс, наемник от Германия. От опит знаеше, че рибарските лодки рядко излизат по тъмно, и изпита облегчение, когато видя точката да подминава острова. Запали цигара и запрелиства някакво порно списание. След няколко минути хвърли бегъл поглед към екрана и видя, че е празен. Изруга, смачка фаса в пепелника и се наведе напред, забивайки нос в екрана. Дори го почука с кокълчетата на пръстите си, все едно това щеше да помогне. От обекта нямаше и следа. Явно, докато той изучаваше женската анатомия, лодката беше навлязла в сляпото петно на радара по край основата на скалите. Досадно, но не фатално. Все пак разполагаха с АПС. Обърна се към другия монитор. Докато обикаляше, АПС отразяваше сигнали от поредица плаващи транспондери, които ограждаха острова.
Транспондерите предаваха сигналите към командния център и така местоположението му беше известно във всеки един момент. Въпросното АБС беше дълго 3 метра и половина, плоско и широко. По форма приличаше на нещо средно между скатия кула и имаше висока гръбна перка. Един от пазачите беше казал, че страховитият му профил му напомня на тъща му, която се казвала Гертруда, и името така си остана. Гертруда обикаляше на малко повече от метър под повърхността, сканираше водата на 30 метра от двете си страни и заснемаше картината под вода с камери. От командния център можеха да подават команди и към АПС. Това беше ценно преимущество, тъй като Гертруда служеше не само за наблюдение, тя носеше 4 мини торпеда, способни да потопят голям боен кораб. Макс подаде команда на Гертруда да се върне максимално бързо на мястото, на което за последно видя лодката. После натисна бутона на интеркома. Съжалявам, че ви прекъсвам играта, момчета, каза той на микрофона, но имаме съд, навлязъл в зоната за сигурност. Екипажът на патрулната лодка играеше покер в бараките, когато високоговорителите на стената изпращяха и се чу съобщението за натрапника. Двама от мъжете бяха бивши наемници от Френския легион, а третият – от Южна Африка. Той хвърли картите си възмутено и отиде при интеркома. Къде е? Навлезе в периметъра за сигурност от север, после попадна в сляпото петно на радара. Пратих Гертруда да подуши наоколо. Мамка му. Изпсува южноафриканецът. Да си имам късмета тази вечер. Тримата мъже навлякоха якетата и ботушите и грабнаха късоцевните си пушки ФАМАС. След миг вече вървяха по обвитие в мъгла кей. Качиха се на 9-метровата си надуваема лодка с твърдо дъно. Двата дизелови мотора забръмчаха. Мъжете отвързаха въжетата и лодката се понесе по водата, бързо ускорявайки до 40 възела. Няколко минути по-късно дежурният от командния център съобщи, че обектът отново се е появил на радара близо до устието на залива. Лодката се насочи натам. Скоро видяха натрапника. Двама от мъжете застанаха в готовност да застрелят всичко, което помръдне, а кормчията внимателно приближи до малката лодка, докато прожекторът осветяваше всеки сантиметър от лющещата се буя. Южноафриканецът свали пушката и се разсмя. Спутър. Развалихме си играта заради някакъв спутър. Какво зяпаш? И без това губеше. Всички избухнаха в смях. Време е за абордаж. Напомни кормчията. И тримата бяха опитни военни, които не допускаха забавлението да попречи на бдителността им. Смехът заглъхна и годините обучение си казаха думата. Охраната се изравни с лодката и двама от тях се прехвърлиха в нея, докато третият ги прикриваше. Провериха празната кабина, после отвориха люка на палубата и погледнаха долу. Няма никого, извика единият. После се облегна на перилата и запали цигара. Аз на твое място не бих висял дълго там, рече партньорът му. Върви по дяволите. Легионерът се ухили и се върна в патрулната лодка. Както искаш. Само гледай да не си намокриш краката. Южноафриканецът погледна към обувките си. От двигателния отсек течеше вода и пълнеше палубата. Лодката потъваше. Той изкрещя, с което предизвика бурния смях на другите двама. Кормчията отдалечи патрулната лодка, сякаш си тръгва, но докато онзи ругаеше на африканец звезда, се смили и се върна да го прибере. Звезда език, по-рано известен като бурски, разпространен основно в Република Южна Африка и Намибия. Спада към долногерманската група езици, като до началото на 20 век е бил диалект на нидерландския език, бел. Прев. Южноафриканецът скочи пъргаво вътре, а после и тримата загледаха лодката, която бързо потъваше. Водата вече беше стигнала до планшира. Скоро над водата остана да стърчи само мачтата. Накрая и тя се скри под вълните и единствено мехурчетата напомняха, че там е имало нещо. Добре, копелета, пошегувахте се. Хайде сега да се връщаме и да си отворим още една бутилка. Кормчията включи радиото и докладва в командния център. Не разбирам, каза Макс, когато го хванах на радара, това нещо се движеше по права линия. А ти пил ли си? Естествено, че съм пил. Бяха дочули от охраната на комплекса, че островната операция е към своя край и също поливаха новината. Това обяснява нещата. Ама. Около проклетия остров има силни течения. Може да е била подхваната от някоя от тях. Сигурно, съгласи се Макс. Не мога да ти помогна, братле. Отдавна е под вода. Прибираме се.
Оглеждайте се за Гертруда. Трябва да е някъде наоколо. След секунди огромната перка проряза водата наблизо. Мъжете бяха свикнали да я виждат, но винаги се чувстваха неспокойни, когато беше наблизо. Притесняваше ги разрушителната й мощ и фактът, че действа автоматично. Апс спря на 15 метра от тях. Сравняваше звуковия профил на патрулната лодка с информацията в базата си данни. Дано не активира торпедата. Смях. Ще накарам рибите да проверят. Както желаеш. Ние вдигаме гълъбите от тук. Моторите заръмжаха, лодката обърна и се насочи към кея. Перката продължи да се движи напред-назад в успоредни линии. Сонарът ѝ обследваше потъналата рибарска лодка и изпращаше картината към командния център. Макс наблюдава екрана няколко минути, после подаде команда на Гертруда да възобнови нормалната си обиколка. Няколко секунди, след като Апс се отдалечи, от кабината на потъналата лодка се измъкнаха две фигури и с енергични ритмични движения заплуваха към брега. 22. Натиснал гъста до ламарината, Траут излетя с Мерцедеса на стрега през портите на оградата. Маклин, който седеше отдясно на гаме и на предната седалка, гледаше с ужас скоростомера. Траут. Каза той спокойно, но настойчиво. На пътя пред нас има остър завой. Ако не намалиш, ще ни трябват крила. Гаме е докосна ръката на съпруга си. Пол хвърли поглед към таблото. Движеха се с над 110 км в час. Той напомпа спирачките и включи фаровете тъкмо на време, за да види, че завоят е не просто остър, а почти обратен. Отдясно зееше пропаст. Гумите изскърцаха близо до ръба, но Мерцедесът остана на пътя. След завоя пътят се изправяше и започна постепенно да слиза надолу. Пол си отдъхна и поотпусна кормилото. Благодаря за предупреждението, Мак. Маклин се подсмихна. Не ми се ще да ни спрат за превишена скорост. Траут погледна през рамо плетеницата от ръце и крака на задната седалка. Всички ли са тук? Ще трябва да ни изхвърлиш с устен, отвърна Санди. Пол си позволи Лукса да се разсмее от сърце. Въпреки привидното си спокойствие, беше напрегнат като пружинка на часовник. Хладнокръвието на Маклин го върна на земята. Адреналинът в кръвта му помогна да осъществи бягството, но сега, за да оцелеят, му трябваше спокойствие и съобразителност. Пътят продължаваше да се спуска. Чак долу при морето той се разклоняваше. Траут спря и посочи пътя наляво. От тук ли дойдохме? Точно така, потвърди Маклин. Пътят върви по край залива и стига до мястото, на което стои подводницата. Там има гарнизон и охрана. Ако завием надясно, ще стигнем до устието на залива. Там има команден център и кей за патрулните лодки. Написал си си домашното, похвали го Траут. Не си единственият, който се е опитвал да измисли как да измъкне от тоя проклет камънак. Изборът изглежда ясен. Патрулната лодка може да се окаже нашият билет за бягство. Съгласна съм, подкрепи го Гамей. Освен това, ако ще ровим в гнездо на стършели, колкото по-малко стършели, толкова по-добре. Траут кимна и зави надясно. Пътят продължи по край плажа по-малко от километър. В далечината блеснаха светлини и полудби. Каза на другите къде отива и им предложи да излязат и да се разтъпчат, без да се отдалечават от колата. После тръгна пеша. Въздухът миришеше на море и той се чувстваше щастлив, че не е затворник. Но не хранеше илюзии. Свободата му беше точно толкова ефимерна, колкото вълните, галещи брега. Видя, че светлините идват от бетонна сграда. Шторите бяха спуснати. Продължи да върви, докато стигна до дървения кей. Само че там нямаше лодка. Хладният бриз от морето не можеше да се сравнява с тръпките, които го побиха. Върна се обратно при Мерцедеса и се отпусна зад вулана. Лодката я няма, каза той. Можем да почакаме и да се надяваме, че ще се върне, но изгрее ли слънцето, губим всичките си шансове. Предлагам ви да огледаме мястото, на което държат подводницата. Това е последното място, на което биха предположили, че ще отидем, съгласи се Гамей. Това е последното място, на което аз бих предположил, че ще отидем, обади се Маклин. Не приличаме на спецотряд. Аламо е имал само 100 защитници. Аз също съм учил американска история, Пол, и знам, че защитниците на Аламо са били избити. Сега не ми напомня и за шотландците при Калоден, защото и те не са свършили добре. Траут се ухили. Отчаяните времена изискват отчаяни мерки.
Това го разбирам. Само не мога да схвана какви мерки имаш предвид. Ще се опитам да се кача на борда на подводницата и да потърся радио. Ако не стане, ще измисля нещо друго. Убеден съм, рече Маклин, който разглеждаше Траут, сякаш рядък вид животно. Доста изобретателен си като за дълбоководен геолог. Старая се. Пол запали мотора и подкара колата по край залива, докато стигна до изоставената църква и гробището. Паркира зад разрушената постройка и каза на другите да не мърдат. Гамей обаче настоя да отиде с него. Двамата тръгнаха по чакълестия път, който водеше до стеснението на залива. Районът около бараките беше осветен от прожектори. Стигнаха на 30 метра от тях и се огледаха. Сградата се намираше близо до ръба на скалите, а над залива имаше изградена площадка за наблюдения. От долната й страна имаше стълба. Да проверим тази стълба, предложи Пол. Според мен няма за какво да се тревожим. Струва ми се, че вътре се вихри клингонски голяй. Охраната на подводницата също беше дочула за предстоящия край на мисията и си бяха устроили пиршество. Явно още не бяха научили за съдбата, сполетяла другарите им в лабораторния комплекс. Гамей и Траут се озоваха под площадката. С помощта на стълбата слязоха по отвесната скала до тясна пътечка, изградена на метър и нещо над нивото на водата. По цялата й дължина имаше наредени лампи. Пътечката водеше точно към входа към кея на подводницата. Пред погледа им се откри грамадната подводница, която ги отвлече. Няколко лампи светеха и двамата лесно откриха мостчето, качиха се на палубата и стигнаха до входния люк. Пол вдигна капака и надникна. Вътрешността на подводницата беше осветена. Коридорът беше празен. Пол и Гамей слязоха по стълбата и тръгнаха по коридора, колкото е възможно по-тихо. Пол вървеше отпред, спираше и се оглеждаше на всеки ъгъл, но не всичко наоколо беше пусто. Контролната зала беше полутъмна, осветена само от множеството монитори. Радиокабината, малка стаичка в страни от контролната зала, също беше празна. Гамей остана на пост, а Пол седна пред таблото, взе микрофона, набра централата на Нампти за държа дъха си. Национална агенция за дело, изпращя приветлив женски глас. Слабата връзка прекъсваше заради стените и тавана на подводницата. Свържете ме с Рудиган, моля. Предайте му, че го търси Пол Траут. Един. Мент. Моментът му се стори колкото цял ден. Мислено си представяше флайето на сградата на НАМПТ с глобуса по средата. Най-сетне се чу гласът на помощник директора на НАМПТ. Ясно си представи слабия гън, седнал в големия си офис и напрегнал мозъка си над поредната сложна задача. Траут. Къде си, за Бога? Търсехме ви. Лине. Добре ли сте? Да, Руди. Гамей също е тук. Трябва да говоря бързо. Алвин беше отвлечен. Намираме се на един остров, струва ми се, че е в шотландски или скандинавски води. Има още 7 учени пленници. Караха ни да работим по някакъв откачен експеримент. Избягахме, но може да не е задълго. Трудно. Чувам, но разбрах. Можеш ли да стоиш? Радиото? Трябва да се връщаме при останалите. Остави включено радиото. Ще се опитаме да ви проследим. Сигнала. Траут не успя да отговори, защото в този момент Гамей му даде знак за тревога. Някой си подсвиркваше. Пол внимателно остави микрофона и изключи радиото. Двамата с Гамей коленичиха и се опитаха да се вмъкнат под конзолата. Свирукането приближаваше. Който и да беше, се спря до вратата, надникна вътре, но явно не видя нищо обезпокоително, защото звукът се отдалечи. Измъкнаха се от скривалището си. Пол отново се свърза с гън и му каза, че сега остави радиото включило. Огледа коридора и като се увери, че е пуст, тръгнаха обратно в посоката, от която дойдоха. Движеха се още по-предпазливо, ослушвайки се за издайническото свирукане. Излязоха през люка, минаха отново по тясната пътечка и се качиха по стълбата. Стигнаха до църквата и тъкмо прекосяваха старото гробище, когато ги заслепи силна светлина. Зад надгробните паметници се виждаха няколко силуета, сякаш странстващи духове. В този миг силни ръце сграбчиха Пол и Гамей и охраната ги натика в църквата. Пред олтара стоеше въоръжен мъж с усмивка на лицето, която никак не подхождаше на автомата в ръцете му. «Здрасти, приятел», каза той, хвърляйки бърз поглед към Гамей. «Това е краят на пътя за теб и твоите другарчета.
23. Бухалът беше кацнал на едно изсъхнало дърво над морето и, на острил слух, следеше мишката, която тичаше между туфите трева. Тък му се канеше да се спусне върху безпомощното същество, когато кръглите му жълти очи уловиха някакво движение на плажа. Нещо голямо и лъскаво беше излязло от вълните върху влажния пясък. Бухалът разпери крила и полетя тихо навътре към сушата. Мишката продължи да си тича, без да осъзнава избавлението си. От вълните като примитивно праисторическо същество излезе още една фигура. Остини завала вдигнаха маските от лицата си, разкопчаха непромокаемите си сакове и извадиха 9-мм пистолети Зигзауер, които злощастните тюлени на бег бяха оставили на борда на Атлантида. След като се увериха, че са сами, свалиха аквалангите и неопреновите костюми. До тук планът им вървеше без засечка. Когато патрулната лодка доближи до потопното им корито, отвориха клапите, за да нахлуе вода и да потопи развалината. След това се приметнаха през борда и се хванаха за външния ръб на лодката. Когато спутър потъна, се скриха в кабината, където изчакаха Абс да обследва лодката. А когато Абс се отдалечи, заплуваха към брега. Теченията ги отнесоха малко встрани, но Остин беше сигурен, че са близо до мястото, към което се бяха насочили. Той погледна часовника си, до изгрев слънце оставаха 6 часа. Даде знак над завала. След 5-минутно ходене по пясъка усетиха твърд чакъл под краката си. Остин извади мини-компютър от джоба си и разгледа сателитните снимки на острова. Ако продължим по този път, ще стигнем до комплекса. Намира се на около 3 км, като се минава през нещо като проход. 24. Без повече думи двамата тръгнаха по тъмния път. Мъжът, който бе насочил автомат срещу Траут, имаше лице на гущер, с много зъби, без никакви устни. Очаквахме ви, каза той с австралийски акцент. Как разбрахте къде сме? Мъжът се засмя. Обзалагам се, че не сте знаели за камерите за наблюдение, разположени по целия остров. Ако момчетата не бяха толкова пияни, щяхме да ви видим и по-рано. Съжалявам, че прекъснахме купона. Приятелите ви не пожелаха да говорят. Откъде взехте колата на Стрега? Полковникът не я използваше и ние решихме да се повозим. Мъжът завъртя автомата и удари пол в корема. Траут имаше чувството, че сърцето му спря. Прави се отве, стиснал корема си и падна на колене. Когато гаденето намаля, пол с мъка се изправи на крака. Мъжът го стисна за яката на гъщеризона и го придърпа към себе си. Вонеше на уиски. Не ми се прави на умен. Блъсна го назад и насочи оръжието към Гамей. Откъде взехте колата? Стрега е мъртъв, отговори Пол, борейки се за глътка въздух. Мъртъв ли? Присви очи мъжът. И как стана това? Траут знаеше, че дори да му каже истината, онзи няма да повярва. По-добре да ви покажа. Мъжът се поколеба. Какво си намислил? Нищо. Не сме в състояние да ви нараним. Коментарът погали егото му, точно както Пол се надяваше. Затова си прав, приятелче. Пазачите изкараха Пол и Гамей от църквата и ги заведоха отзад, където беше паркиран Мерцедесът. Санди, Маклиин и другите учени бяха скупчени около колата под зоркото наблюдение на двама въоръжени мъже. До Мерцедеса беше спрял дълъг пикап. Натовариха всички затворници, включително Гамей, в карусерията. Част от охраната се качи при тях, а двама се наместиха на задната седалка на кабриолета. Австралиецът нареди на Траут да шофира и седна до него. Гледай разкарването да си струва. Защо просто не ни пуснете? Попита Пол. Експериментът завърши. Добър опит. Тръгваме си, а на следващия ден идва някой пич и ви намира да се разкарвате по бели гащи на плажа. В тази работа всичко те застига. Сега карай и си затваряй устата. Траут се подчини. Когато стигнаха до комплекса, австралиецът му каза да спре. Взе ключовете от таблото и слезе да огледа наоколо. Колегите му наскачаха от пикапа и се взряха в тъмнината, готови за стрелба. Австралиецът разгледа останките от портата и разбитата караулка. Цареше зловеща тишина. Не се чуваха дори крясъци на птици или жужене на насекоми. Нямаше и помен от кървавата баня, на която Траут и останалите бяха станали свидетели по-рано. Спомни си пира с плъховете и реши, че не иска и да знае какво е станало с телата. Австралиецът се върна при него. Какво, по дяволите, става тук? Знаете ли върху какво работехме в лабораториите? Да. Някакви микроби.
Беше свързано с материалите, които подводницата носеше от дъното на морето. Но никога не са ни допускали в комплекса. Казваха, че можело да се заразим с нещо. Траут се разсмя. Какво е толкова смешно? Заплашително попита австралиецът. Лъгали са ви. Изследвахме ензими. Какво е това? Чували сте за философския камък? Онзи ръгна Траут в ребрата с дулото на автомата. Това е моята философия. Пол се присви, но запази спокойствие. Това е била тайна формула, за която се смятало, че може да превръща всякакви метали в злато. Няма такова нещо. Мислите ли, че хората, които са ви наели, биха си направили толкова труд, ако нямаше такова нещо? Австралиецът замълча за момент. Добре, приятел, покажи ни златото. Ще ви заведа в склада, където го държат. Може да преразгледате предложението ми да ни оставите на мира. Мъжът се усмихна. Става. Слязоха от колата. Австралиецът взе ключовете и нареди на хората си да слязат от пикапа, като остави само един с заповед да стреля по всеки, който наруши реда. След това нареди на Траут да води. Исусе Христе, каква е тази смрад? Попита един от пазачите. Това е миризмата на златото, отвърна австралиецът през смях. Вървеше към вратата като в транс. Знаеше, че поема известен риск, но предполагаше, че съществата, които доскоро бяха затворени в помещението, вероятно ще се върнат у дома си. Разбра, че е познал, още в мига, в който пристъпи в зловонния мрак и чу звука от трошене на кости. Прекара пръсти по стената и напипа ключа за осветлението. Съществата се бяха прибрали в клетките си и пируваха с останките на полковник Стрега и подчинените му. Щом светнаха лампите, съществата се отдръпнаха назад до стената. Австралиецът извика от изненада и отвращение. После хвана Траут и го притисна до стената. Ти и приятелчетата ти ще платите за това с главите си. Пол хвана дулото на оръжието и се опита да го извие от ръката му, но противникът имаше предимството да стои от страната на спусъка. Той стреля на посоки и куршумът отцепи малко парче от стената на няколко пръста от врата на Траут. Докато се бореха за оръжието, съществата се приближиха до предната част на клетките си. Видът на униформения пазач явно събуди яростта им. Те връхлетяха върху него с ръмжене, оголвайки зъби и ногти. Австралиецът успя да изстреля няколко от коса, преди да бъде разкъсан. Две от съществата скочиха на гърба му и го притиснаха към пода. Друго се обърна към Траут, но се спря в крачка и го изгледа втренчено. В този кратък миг Пол можеше да се закълне, че вижда човешка искра в очите му. Забелязало, че Пол не е с униформа, съществото се нахвърли срещу австралиеца. Пол се завтече към вратата, събаряйки по пътя мъжа, който охраняваше затворниците. Едно от съществата го последва, но като видя падналия пазач, се спря при него. Пол изкрещя на Гамей да подкара пикапа, а самият той се метна зад вулана на Мерцедеса. Посегна да запали, но ключовете ги нямаше. Сети се, че австралиецът ги взе със себе си. В това време Гамей извика, че и нейните ключове липсват. Той изскочи от колата, грабна я за ръката и изкрещя на всички да бягат с всички сили. Внезапната тишина в зоопарка му подсказваше, че съществата се наслаждават на вечерята. Не му се искаше да бъде наблизо, когато дойде време за десерта. 25. Остин и Дзавала бяха на километър и половина от комплекса, когато чуха тичащи стъпки в мрака пред себе си. Бързо се дръпнаха от пътя и се хвърлиха по корем във високата трева. С приближаването на стъпките започнаха да се чуват и приглушени гласове и задъхано свистене, подсказващо, че част от хората не са в най-добрата си физическа форма. После чуха познат глас да умолява. «Хайде, не спирайте! После ще имаме много време за почивка!» Траут рязко спря, виждайки двете фигури, които излязоха от храстите. «Доста си далеч от изгубения град», рече Остин. «Къртиджо, гледай ти! Стана като среща на випуска!» Гамей прегърна колегите си от Намт. «Това са приятелите ни Мак и Санди. С другите ще се запознаете по-късно. Имате ли лодка?» «Страх ме е, че изгорихме всички мостове след себе си. По-рано видяхме патрулна лодка във водата. Знаете ли къде я връзват?» «Знам къде би могла да бъде». Траут на остри уши и се смръщи. «Трябва да се махаме от тук». Остин също чу звука, напомнящ на далечен вой на вятър. «Какво е това?» «Звучи сякаш глутница вълци преследвателен».
Деда беше така. Въоръжени ли сте? Имаме пистолети. Воят се усили. Тра отхвърли поглед към пътя. Стреляйте по всичко, което се движи, особено ако има червени очи, каза той без повече обяснения. Остин и Дзавала нямаха нужда от убеждаване, ясно си спомняха разярените същества с кървясали очи от видеоматериала на Бек. Пол хвана Гама и за ръка извика на всички да тръгват. Остин и Дзавала останаха най-отзад. Вървяха мълчаливо 15-ина минути и постоянно забързваха крачка, подтиквани от усилващия се вой, докато видяха светещите прозорци на бараките на патрулната лодка. Преследвачите им бяха толкова близо, че вече различаваха отделните им виещи гласове. Шумът явно стигна и до бараките, защото отвътре изскочиха двама пазачи, тъкмо когато бегълците заобикаляха дървената постройка на път към кея. Пазачите ги видяха на светлината, строяща от отворената врата, и им изкрещяха да спрат или ще стрелят. Единият извика нещо към вътрешността на бараката и след миг оттам излетяха още двама. Единият беше полуоблечен, а другият, едър брадат мъж, явно току-що се бе събудил, защото беше само побелял. «Гледай ти, май си спечелихме премия от Стрега!» Ухили се той. Другарите му избухнаха в смях, но веселбата не продължи дълго. Ужасяващия двой като че ли идваше от всички посоки. Четиримата се скупчиха един до друг, взрени в очите, които светеха като въглени в мрака. Чернобрадият започна да стреля на посоки. Болезнени викове показаха, че някои от куршумите са улучили целта. Атаката обаче предизвика още по-силна агресия. Съществата нападнаха от всички посоки, нахвърляйки се срещу всеки в униформа. Учените и хората от НАМП се възползваха от кървавия хаос и се измъкнаха, водени от Траут към кея и патрулната лодка. Остин се качи на борда и запали двигателя, после се върна, за да помогне на останалите заедно с Маклин, който беше последен. Тъкмо когато дойде неговият ред, се разнесоха нови изстрели и той се свлече на кея. Стреляше брадатият пазач, чието развлечен вид и липса на униформа го бяха спасили от съществата. Остин също стреля веднъж в отговор, но не оцели. Пазачът не беше очаквал такава реакция, но бързо се окопити, коленичи и вдигна автомата. В ухото на Остин прогърмя изстрел. Гамей беше стреляла на драмото му. Макар и перфектен стрелец, в бързината и тя пропусна. Куршумът оцели брадатия мъж в лявото рамо. Той изкрещя от ярост и болка, но успя да приметне оръжието си. Въпреки че беше оглушал и замаян от близкия изстрел, Остин застана пред приятелите си, за да ги защити, и вдигна оръжието си. Зад пазача се чу силен вой и той се обърна, но преди да успее да стреля, беше връхлетян от ръмжащите същества. Остин прибра пистолета и двамата с Дзавала вдигнаха Маклин, за да го качат в лодката. В този момент едно от съществата се отдели от останалите и тръгна, олюлявайки се, към кея. Гамей вдигна пистолета, но Траут, който тъкмо се готвеше да развърже въжетата, хвана ръката й. Беше познал съществото, същото, което го пощади по-рано. Ранене. Гърдите на съществото бяха потъмнели от кръв. То се взря в пол, после краката му се подкосиха и то, вече мъртво, залитна и падна в лодката. В същото време Остин извика на пол да поеме кормилото, за да може самият той да се погрижи за Маклин. Веднага щом Гамей прибра въжетата, Траут даде гас и насочи носа към тъмното море. Лодката с пълна скорост се отдалечаваше от острова на ужасите. Пол предаде управлението на Гамей и се приближи до Маклин, който лежеше по гръб. Другите му бяха направили място. Остин беше подпъхнал спасителна жилетка под главата му вместо възглавница. После коленичи до смъртно ранение учен и приближи ухо до устата му. «Иска да говори с теб», каза той, като видя Траут. Пол коленичи от другата му страна. «Измъкнахме се, Мак. Ще те заведем на доктор и за нула време ще си на кръка». Маклин се засмя хриптящо, а от ъгълчето на устата му потече кръв. «Не се опитвай да заблудиш шотландец, братле». Преди Траут да отговори, Маклин вдигна немощната си ръка. «Не, остави ме аз да говоря». Очите му побеляха, но той успя да се стегне. «Формулата». «Какво за нея?» Маклин премести поглед към Остин и издъхна. Гертруда излезе да се сбогува. Автономното подводно средство улови звука от отдалечаващата се лодка и пресече пътя и на около миля от острова. Пръв го забеляза Дзавала. Той оглеждаше околността с прожектора, оглеждайки се за скали, когато пред погледа му се изпречи характерната перка.
Отначало си помисли, че е косатка, но когато се приближи, видя, че е метална и се сети какво е това. Абс ги следва 200 метра, после се отклони и продължи обичайната си обиколка. Никой на борда на лодката не съзнаваше, че са се разминали на косъм. В командния център Макс беше подал команда на Гертруда да открие съда беглец, а четирите торпеда бяха готови за изстрелване. Тък му се канеше да натисне бутона огън, когато гърлото му беше разкъсано от червено око чудовище. След около половин час спокойно плаване Остин реши да потърси помощ от бреговата охрана. След броени минути 33-метровият кораб скапа на Великобританската брегова охрана улови сигнала и потегли към тях с пълна скорост от 30 възела. Съдейки по опита си, шкиперът сметна, че става дума за рибар в беда. Когато съзря надуваемата лодка, капитан Джон Брус си помисли, че за 20 години патрулиране около Оркнейските острови е видял много необичайни гледки, но тази бие всички. На око прецени, че лодката е дълга около 9 метра. Повечето от треперещите пътници на борда бяха облечени в зелени гащеризони. Капитанът не беше чувал за затвори наблизо, но ситуацията му се стори, меко казано, подозрителна. Десетките години плаване по море го бяха научили да бъде предпазлив. Нареди на екипажа да стои в повишена готовност с оръжие в ръка. Когато двата съда се изравниха, капитанът взе електрическия мегафон и нареди. Идентифицирайте се, моля. Един мъж се изправи и махна с ръка, за да привлече вниманието му. Имаше широки рамене, груби бронзови черти на лицето и платинена, почти сребриста коса. Кърт Остин от Националната агенция за морско и подводно дело, представи се той. Гласът му се извисяваше ясно на дръмженето на двата мотора, без да се напряга изкуствено. Тези хора страдат от изтощение, а може би и хипотермия. Можете ли да ни помогнете? Капитанът реагира предпазливо, въпреки очевидната искреност на молбата. Беше чувал за НАМПТ, влиятелната американска организация за океанология, а и няколко пъти бе срещал техни съдове по вода. Но не можеше да свърже жалката сбирщина в малката лодка с елегантните тюркоазени изследователски кораби, които бе виждал. Капитан Брус беше едър шотландец с луничава плешива глава, светло сини очи и твърда брадичка, която съвсем оправдано показваше решителността на собственика й. Огледа лодката от край до край. Умората и тревогата, изписани по лицата на хората в нея, не можеха да бъдат изиграни. Той нареди да спуснат лодка, която да вземе пътниците, но предупреди екипажа да ги държи под око. Наложи се да се направят няколко курса, за да прехвърлят всички пътници. От близък поглед ставаше безпощадно ясно, че тези окаяни мъже и жени не представляват никаква заплаха. Когато се качиха на борда, корабният лекар им направи бърз преглед, раздадоха им одеяла да се стоплят и ги заведоха в столовата за гореща супа и кафе. Остин се качи последен в лодката, придружен от привлекателна червенокоса жена и двама мъже, единият от които смурга в тен, а другият толкова висок, че стърчеше като мачта. Остин се ръкува с капитана и представи другите. Това са Пол и Гама и Морган Траут и Джо Завала. Всички сме от НАМПТ. Не знаех, че НАМПТ имат мисия в нашия район, отвърна капитанът, като им стисна ръцете. Формално погледнато, нямаме. Остин каза на останалите да го изчакат в столовата и отново се обърна към капитана. Пътниците преживяха много трудности, някои имаха сериозни проблеми. Отгоре на всичко се изгубихме в мъглата и затова ви повикахме на помощ. Съжалявам за неудобството. Няма за какво. Това ни е работата. Все пак благодаря. Трябва да ви помоля за още една услуга. Бихте ли предали радиосъобщение за Рудиган в Централното управление на НАМБД във Вашингтон? Кажете му, че Остин и компания са добре и ще поддържат връзка с тях. Веднага ще се разпоредя. В такъв случай аз също ще се възползвам от една гореща супа, усмихна се Остин. Обръщайки се, той небрежно добави, между другото, в надуваемата лодка има две тела. Мъртви тела. Много мъртви. Дали екипажът ви може да ги качи на борда, преди да вземете лодката на буксир? Да, разбира се. Още веднъж благодаря, капитане. Остин се загърна в одеялото като индианец и тръгна към столовата. Капитанът леко се подразни. Не беше свикнал някой да му дава нареждания. После се засмя. Дългогодишният му опит с различни екипажи и ситуации го беше научил добре да преценява хората. Усети, че това, което му се стори нахално безгрижие Остин, всъщност е израз на изключителна самоувереност.
Нареди на хората си да пренесат телата в медицинския кабинет, а след това да вържат лодката на буксир. Самият той се върна на мостика и изпрати съобщението на Остин до Намт. Тък му приключваше с рапорта си пред командването на бреговата охрана, когато лекарът го повика по интеркома. Капитанът изслуша развълнувания му глас, после слезе в кабинета. Двете тела, прибрани в чували, лежаха на носилки. Лекарът му даде ароматизиран вазелин, който да намаже под ноздрите си. Дръжте се, предупреди го той и отвори единия от чувалите. Капитанът беше виждал и помирисвал трупове на различен етап на разложение в морето и силната животинска миризма, която се разнесе от чувала, не го изуми толкова, колкото самата гледка. Червендалеството му лице побеля. Брус беше презвитерианец до мозъка на костите си и нито пиеше, нито ругаеше. Това бе един от моментите, в които му се искаше да не бе толкова набожен. Какво, за Бога, е това? Пресипнало прошепна той. Същество от кошмарите, отвърна лекарят. Никога не съм виждал нещо подобно. А другият? Лекарят отвори и втория чувал. Там лежеше красив сивокос мъж на 50-60 години. Затвори ги, нареди капитанът. От какво са умрели? И двамата. Мъже са били убити от огнестрелно оръжие. Капитан Брус му благодари и се насочи към трапезарията. Оплашените допреди малко лица сега го посрещнаха усмихнати, благодарение на щедрото вливане на храна и ром. На една маса видя Остин, който разговаряше с Пол и Гамей. Остин слушаше, потънал в мисли, докато двамата се редуваха да му разказват за отвличането и пленничеството си. Когато погледът му срещна очите на капитан Брус, той топло се усмихна. Здравейте, капитане! Както виждате, горещо оценяваме гостоприемството ви. Радвам се да го чуя. Дали може да разменим няколко думи насаме, мистер Остин? Остин забеляза сериозното му изражение. Беше му съвършено ясно за какво иска да говорят. Разбира се. Капитанът го заведе в една каюта, близо до трапезарията и го покани да седне. Имам някои въпроси към вас. Давайте. За тези тела. На кого? Или на какво са те всъщност? Едното е на шотландски химик на име Маклин, Ангъс Маклин. Не съм сигурен на кого или е било другото. Казаха ми, че е мутант, резултат от несполучлив научен експеримент. Що за експеримент може да създаде такова чудовище? Не съм запознат с подробностите. Капитанът поклати глава невярващо. Кой ги е застрелил? Бяха убити при опит за бягство от острова, където са били държани в плен. После съобщи координатите. Забраненият остров. Патрулирам из тия води две десетилетия, а кракът ми не е стъпвал там. Какво, за Бога, правехте там? Колегите ми Пол и Гамей Траут, както и пилотът на батискафа Алвин, бяха задържани против волята им. Отидохме на спасителна операция и се сблъскахме с някои проблеми. Кой ги е държал в плен? Не знам. Предлагам да изясним всичко това, като стигнем до брега. В каютата влезе млад моряк и подаде на капитан Брус сгънат лист хартия. Тези съобщения току-що пристигнаха, сър. Благодаря. Капитанът се извини и ги прочете. После подаде едното на Кърт. Беше от Рудиган и гласеше. Радвам се, че сте добре. Чакам подробности. Руди. Когато прочете другото съобщение, капитанът повдигна вежди. Явно имате добри връзки, мистер Остин. От Адмиралтейството са се свързали с централата на бреговата охрана. Заръчали са да се отнасяме с изключително внимание към вас и да ви осигурим всичко, което пожелаете. В британските кораби още ли се прави грог? Не, но в каютата си имам бутилка хубаво шотландско уиски. Ще свърши чудесна работа, отвърна Остин. 26. Съвсем друго посрещане ги очакваше в Кърколл, столицата на Оркни. На брега бяха наредени автобус, катафалка и 20-тина души в бели предпазни костюми с качулки. Остин стоеше на перилата заедно с капитан Брус. Това е или екип за деконтаминация, или последният писък в британската мода. Така, като гледам, хората ми няма скоро да излязат в отпуск, рече капитанът. Скапа и екипажът са поставени под карантина, в случай, че сте ни оставили някой гаден микроб на борда. Съжалявам, че ви причинихме толкова неприятности, капитане. Глупости. Определено ни разнообразихте. Пък и, както казах, това ни е работата. Остин стисна ръката му, а после слезе по мостчето заедно с другите бегълци.
Всеки от тях, щом стъпеше на земята, трябваше да облече прозрачен найлонов костюм, шапка и хирургична маска. След това ги изпратиха до автобуса, а труповете натовариха в катафалката. Помолиха ги да не вдигат шторите на прозорците. След около 5 минути автобусът спря пред голяма тухлена сграда, може би някогашен склад. Вътре в сградата беше опъната голяма палатка, предназначена за деконтаминационна лаборатория и обслужвана от други хора в бели защитни облекла. Всички, които бяха стъпвали на острова, бяха помолени да вземат душ, а дрехите им бяха прибрани в найлонови чували и отнесени за анализ. След това им раздадоха болнични дрехи. Почувстваха се като група пациенти в психиатрия, наобиколени от доктори в найлонови защитни облекла, които трябваше да определят дали са годни да се завърнат в човешкото общество. Въпреки унижението, с тях се отнасяха изключително любезно. След прегледа Остин и колегите му от НАМПТ получиха току-що изпраните си и грижливо сгънати дрехи. После ги отведоха в малка, сравнително гола стая само с няколко стола и маса. Зад масата седеше мъж в костюм на тънки раиета, който при влизането им стана и се представи като Антони Мейхю. Каза, че е от МИ-5, британското вътрешно разузнаване, и ги помоли да седнат. Мейхю имаше изящни черти и изискан акцент, което накара Остин веднага да попита. Оксфорд. Всъщност, Кеймбридж, усмихна се той. Говореше с кратки изречения, сякаш мислено орязваше всички излишни думи. Разликата е трудно доловима. Извинявам се за притеснението от докторите и лабораторните служители в скафандри. Надявам се да не е било проблем. Ни най-малко. Без друго имахме отчаяна нужда от душ, отвърна Остин. Моля ви, предайте на тези, които перат дрехите, да слагат по-малко кола на яките, допълни Дзавала. Мейхю се разсмя. Обещавам. МИ-5 добре познава с работата на специалния екип на НАМПТ. Но когато капитан Брус докладва за трупове, тайни експерименти и мутанти, от МИ-5 се паникьосаха като най-обикновени държавни служители, каквито всъщност са. Поискаха да се уверим, че няма да замърсите британските острови. Остин направи гримаса. Не подозирах, че миришем чак толкова. Мейхю го погледна не разбиращо, после отново избухна в смях. Американски хумор. Трябваше да се досетя, все пак прекарах няколко години в САЩ. Всъщност, шефовете ми се притесняват не от миризмата, а от някой смъртоносен вирус. Не сме и помисляли да замърсяваме английските си братовчеди, увери го Остин. Моля ви, предайте на шефовете си, че цялата тази работа по никакъв начин не е свързана с биологично оръжие. Ще го направя, отвърна Мейхю, взирайки се в лицата им. А може ли някой да ми обясни какво, по дяволите става? Остин се обърна към Траут. Пол най-добре ще ви разкаже за острова. Ние прекарахме там само няколко часа. Траут се усмихна мрачно. Като начало ще кажа, че островът не е екзотичен курорт. След това му разказа всичко, от отвличането на Алвин край изгубения град до бягството от острова. Когато Траут стигна до философския камък, Остин очакваше да чуе скептично сумтене, но вместо това Мейхю се плесна съвсем не по-британски по коляното. Пасва идеално. Знаех си, че има нещо зад смъртта на тези учени. Боя се, че този път ние не разбираме. Прощавайте. Преди няколко месеца отделът ми разследва странна поредица от нещастни случаи с фатален край за няколко учени. Първият беше 51-годишен компютърен специалист, който влязъл в бараката си с инструменти, увил голи електрически проводници около гърдите си, пъхнал кърпичка в устата си и пъхнал проводниците в контакта. Без явен мотив за самоубийство. Остин потръпна. Много оригинално. Това беше само началото. Друг учен, навръщане от парти в Лондон, излетял с колата си от моста. От полицията заявили, че алкохолът в кръвта му значително превишавал допустимото количество, но свидетели от партито казали, че не е пил, а според роднини никога не близвал нищо по-силно от портвейн, иначе повръщал. Отгоре на всичко някой бил сложил износени гуми на безупречно поддържания му ровър. Заинтригувахте ме. О, това далеч не е всичко. 35-годишен учен се блъснал с кола, натоварена с газови бутилки, втухлена стена. Очевидно самоубийство според властите. Друг бил открит под мост. Отново самоубийство. Данни за злоупотреба с алкохол и депресия.
Семейството му обаче твърди, че никога в живота си не е близвал алкохол поради религиозни убеждения и че изобщо не бил депресиран. Ето ви още един. 21-годишен младеж връзва единия край на найлоново въже около врата си, а другия, на едно дърво, качва се в колата и потегля с мръсна газ. Обезглавяване. Колко от тези случаи разследвахте? Около 2 дузини. Все учени. Остин тихо подсвирна. Каква е връзката с забранения остров? Тогава не знаехме. 2 от учените бяха американци и от посолството ни помолиха да се занимаем с въпроса. Някои депутати също поискаха пълно разследване. Дадоха ми съвсем малък екип и ми казаха да огледам наоколо, без да раздухвам нещата, като докладвам направо на министър-председателя. Като че ли висшите чиновници не са искали да се мъти водата. И аз останах с такова впечатление. Разговарях с роднините и научих, че всички загинали са работили за една и съща научна лаборатория. Бившият работодател на Маклиин. Предположи Траут. Именно. След като не открихме Маклиин, решихме, че или е станал поредната жертва, или е бил замесен в смъртта на колегите си. А сега го откриваме на вашия остров, за съжаление мъртъв, но това ясно потвърждава връзката с лабораторията. Траут се наведе напред. Какво е било естеството на научните им изследвания? Предполага се, че са се занимавали с човешката имунна система в научен комплекс някъде във Франция. Бил филиал на голяма, мултинационална корпорация, но доста са се потрудили да прикрият собствеността с серия от фиктивни компании и сметки в офшорни банки. Все още се опитваме да проследим собственика. И ако успеете, ще ги обвините в убийството на тези учени? Това е най-малкото. От разказа на доктор Траут разбирам, че именно тяхната работа е виновна за създаването на мутантите и обричането им на смърт. Да обобщим информацията, с която разполагаме до тук, предложи Остин. Лабораторията наема учени за работа по проект, който има за цел да открие тъй наречения философски камък, еликсир, базиращ се на ензимите от изгубения град. Учените явно успяват да намерят формула, която удължава живота, с което подписват собствените си смъртни присъди. Маклиин успява да избяга, но го връщат и го поставят начело на нов изследователски екип, който трябва да коригира грешките в формулата. Грешки, които водят до отвратителни мутации. Пол се натъква на тях по време на експедицията и също бива принуден да работи в лабораторията. Всички парчета от мозайката се наместват, потвърди Мейхю. Може ли да ви задам един въпрос, мистер Остин? Защо веднага не се свързахте с британските власти? Ще ви отговоря също с въпрос. Щяхте ли да ми повярвате, ако ви бях заговорил за червенооки чудовища? Категорично не. Благодаря за откровеността. Знаете, че официалните процедури щяха да отнемат твърде много време, а всяко забавяне можеше да се окаже фатално. Пол Траут е не само мой колега, но и приятел. Разбирам. И както казах, съм запознат с работата на специалния екип и знам, че сте били повече от подготвени за задачата. Но бях длъжен да ви попитам, защото същия въпрос ще зададат и моите шефове. Властите ще проучат ли острова? Попита Гамей. Един военноморски кораб вече е изпратен натам. Ще се опитат да открият въпросната подводница, да запечатат лабораториите, да неутрализират охраната и мутантите. Съмнявам се, че е останало много от охраната, обади се Траут. Настъпи мълчание. Накрая Мейхю каза. Вие имате най-много опит с тези мутанти, доктор Траут. Какво е вашето впечатление? Те са диви, извънредно силни и са канибали. Способни са да общуват, а и съдейки по нападението им на острова на изгнаници, да планират. Той замълча, мислейки си за мутанта в зоопарка. Смятам, че не всички от основните им човешки качества са до край унищожени. Мейхю се усмихна загадъчно. Много интересно. Мисля, че за сега приключихме, но ако имате още няколко свободни минути, бих искал да ви покажа нещо. Той ги поведе през лабиринт от коридори, докато стигнаха до студено помещение, оборудвано като медицински кабинет. На метална маса, осветена от голяма лампа, лежеше тяло, покрито с чершав. До масата стоеше мъж на средна възраст в бяла престилка. Мейхю му направи знак и онзи дръпна чершафа, за да открие обезобразеното лице на червенооко същество, което беше паднало мъртво на борда им. С затворени очи не изглеждаше толкова страшно.
Лицето му вече не беше изкривено, а изглеждаше някак успокоено. Малко е брадясал, каза Мейхю, но не изглежда зле като за французин. Демонстрирате вековна връжда или наистина знаете, че е французин? Мейхю се усмихна, бръкна в джоба си и извади малка метална пластина зверишка. Подаде я на Остин. Намерихме го на врата на господина. Малко е изтъркано, но все още се чете. Остин вдигна табелката под лампата и прочете. Капитан Пиер Льован, армия на Република Франция. 1885. Явно нашият приятел е откраднал нечия войнишки медальон. И аз първо така си помислих, но медальонът всъщност си е негов. Остин го погледна озадачено. Мейхю, изглежда, не се шегуваше. Тогава той трябва да е на повече от 100 години. Близо 120, за да бъдем по-точни. Очевидно има някаква грешка. Откъде сте сигурни, че това е същият човек? През Първата световна война са изчезнали милиони. Вярно е, но армиите са се справили доста добре с документацията въпреки повсеместния хаос. Загиналите били идентифицирани от другарите или офицерите си. Дори в разгара на битката мъртвите тела били изнасяни от специални екипи, а оттам нататък работата поемал човекът, отговарящ за регистрацията на гробовете, подпомаган от военния свещеник. Имало карти на гробищата, а информацията се предавала от екипите за изнасяне на труповете, болниците, регистрацията на гробовете и прочее. Тези данни вече са качени на компютър. Научихме, че наистина е съществувал човек на име Пиер Льован, който е служил в френската армия и е изчезнал по време на бойни действия. Много хора са изчезнали по време на бойни действия. Ех, вие, скептични американци! Мейхю извади джобен часовник и го подаде на Остин. Ето какво още намерихме у него. На времето е бил доста красив дявол. Остин разгледа надписа на гърба на часовника, на Пиер, с любов, Клодет. После отвори часовника. На капачето имаше снимка на млад мъж и жена. Показа го на колегите си от НАМПТ. Какво мислите? Гамей разгледа медальона и часовника. Едно от първите неща, които научих в морската археология, беше колко е важно да се установи произходът на всеки предмет. Например, ако намериш римска монета в царевична нива в Кънектикът, това може да означава, че я е изпуснал някой римлянин, но не по-малко вероятно е да е била изгубена от колекционер преди няма и два века. Мейхю въздъхна. Може би доктор Блеер ще ви убеди. И аз отначало не повярвах, обади се патологът. Направихме аутопсия на господина. Клетките му са сходни с тези на човек малко под 30-те, но черепните сутури сочат, че една. Той се прокашля, повече от 100 години. Това означава, че работата върху удължаването на живота е започнала много по-отдавна, отколкото сме предполагали. Невероятно, но логично предположение, съгласи се Мейхю. По време на Първата световна война имало слухове за опити да се създаде супервойник, който да превзема вражески окопи под дъжд от куршуми. И смятате, че това е свързано с научния проект за удължаване на живота? Не знам. Мейхю дръпна чершафа върху лицето на съществото. Горкият човек, рече Завала, загледан в щастливите лица на снимката от часовника. Колко жалко за 100-те години живот. Може би това е само върхът на айсберга, каза Мейхю. Кой знае колко хора са се простили с живота си, за да се запази тази ужасна тайна. Не ги обвинявам, че не са парадирали с проба като този на масата тук, отбеляза Гамей. Не е само това, продължи Мейхю. Да предположим, че еликсирът бъде усъвършенствен. Що за свят ще бъде този, в който някои хора могат да живеят по-дълго от други? Свят с чувствително нарушен баланс, каза Гамей. И аз така смятам, но не ме бива за предсказател. Ще оставя този въпрос на анализаторите и политиците. Възнамерявате ли да останете по-дълго във Великобритания? Вероятно не, отговори Остин. Ще обсъдим плановете си и ще ви информираме. Ще ви бъда благодарен. Мейхю му подаде визитка с името и телефонния си номер. Можете да ми се обаждате по всяко време на денонощието. Междувременно трябва да ви помоля информацията за случилото се да не се изнася. Ще изпратя доклада си само до Дърк Пит и Рудиган. Сигурен съм, че Океанографският институт от Схол живо се интересува от съдбата на батискафа си. Добре, ще ви осведомя какво са намерили нашите войници на острова. Може би ще успеем да проследим кой стои зад всичко това.
убийства, отвличания, робски труд. Жаждата за безсмъртие е могъщ двигател на злото. Бих се обзаложил, че всеки човек в тази стая би продал и първородното си дете срещу шанса да живее вечно. Не всеки, възрази Остин. Какво имате предвид? Кой не би искал да живее вечно, стига да може? Остин махна с ръка към масата. Питайте стария войник Ейтам. Ще трябва да прекъсна милия ви разговор, каза Гамей, но от толкова приказки за червенооки чудовища и философски камъни, забравихме, че имаме недовършена работа. След срещата с Мейхю всички отидоха в хотела да обсъдят какво ще правят от тук нататък. Санди, пилотът на Алвин, бързаше да се върне у дома и Мейхю я качи на самолет за Лондон, докато все още разпитваха учените. Прав си, съгласи се Дзавала, като вдигна чашата си към светлината. Доста изоставам от целта си да изпия всичката качествена текила на света. Похвално, Джо, но мен повече ме интересува оцеляването на света. Може ли да обобщя проблема с две думи? Горгонова трева. Не съм забравил, успокои Остин. Просто исках да ви оставя да си се нарадвате с Пол. Но след като повдигна въпроса, какво е положението в момента? Лошо. Говорих с доктор Осбърн. Водораслите се разпространяват по-бързо, отколкото сме очаквали. Вече никой не рови в изгубения град. Това няма ли да ограничи проблема? Гамей въздъхна. Би ми се искало. Мутиралото водорасло се размножава само и ще продължи да се разпространява. Първо ще видим задръстени заливи по източния бряг на САЩ, след това в Европа и по западния бряг. Постепенно ще достигне и до други континенти. С колко време разполагаме? Не знам. Теченията го разнасят из целия Атлантически океан. Остин се опита да си представи любимия си океан превърнат в противно соленоводно блато. Иронично, нали? Каза той. В желанието си да удължат живота си, Фошар създават свят, в който не си струва да се живее. Някой да има идея как можем да спрем това? Ключът към ограничаването на горгоновата трева се крие в ензима от изгубения град, отговори Гамей. Ако успеем да разгадаем основния молекулен строеж, може да намерим начин да обърнем процеса. Шестото чувство ми подсказва, че Фошар няма да издадат семейната си тайна толкова лесно. Затова с Гамей трябва да се върнем във Вашингтон и да свикаме среща в Намт, на която да присъства и доктор Осбърн, намеси се Пол. Може да излетим утре рано сутринта. Добре, Остин погледна уморените им лица, но първо предлагам всички хубаво да се наспим. След като пожела лека нощ на приятелите си, Кърт намери компютърната зала до фоайето и написа кратък доклад за Рудиган. Пусна го по електронната поща с обещанието сутринта да се чуят и по телефона. Докато пишеше, няколко пъти разтъркваше очи и се зарадва, когато най-сетне натисна бутона за изпращане. Качи се в стаята и видя, че някой го е търсил на мобилния телефон. Беше Дарне. Веднага върна обаждането. Оказа се, че беше открил Остин чрез централата на Намт. Слава на Бога, че се обадихте, мусю Остин. Чували ли сте се с Скай? Не, бях в движение и далеч от сушата. Мислех, че е с вас. Тя си тръгна още същия ден, в който пристигна. Открихме върху шлема нещо, което изглежда като химично уравнение, и тя поиска да го покаже на специалист в Сорбоната. Изпратих я до влака. Понеже не се обади на следващия ден, звъннах в университета. Казаха, че не е идвала на работа. Може би е болна. Деда беше. Потърсих я и в апартамента й. Никой не отговори. Говорих с хазяйката. Мадмоазел Скай изобщо не се е прибирала след пътуването си до Прованс. Според мен трябва да се обадите в полицията, каза твърдо Остин. Полицията. Разбирам неприязненото ви отношение към властите, но сте длъжен да го направите заради Скай. Ако искате, обадете се анонимно от уличен телефон, но трябва да съобщите за изчезването й. Животът ти може да зависи от това. Да, да, разбира се. Ще им се обадя. Тя ми е като дъщеря. Предупреждавах я да внимава, но знаете какви са младите. В момента съм в Шотландия, но утре се връщам във Франция. Ще ви потърся, веднага щом пристигна в Париж. Той затвори, за да може Дарне да извести полицията, и се замисли какво може да означава всичко това. Телефонът му отново иззвъня. Този път беше Лесар. Слава Богу! От кога се мъча да ви намеря? Съжалявам, нямах връзка, каза Остин. Какво е положението при ледника?
Ледникът си е добре, но се случват някои странни неща. Какви, например? Преди няколко дни пристигна катер с водолази. Зачудих се дали не е екип на НАМТ, който иска да довърши изследванията. Експедицията приключи, отговори Остин, и доколкото знам, не са планирани други дейности в района. Какво правят? Не е за вярване. Отводняват тунелите под ледника. Не казахте ли, че е невъзможно? Не сте ме разбрал правилно. Невъзможно беше да стане толкова бързо, че да спасим хората в тунела. Вече няколко дни изпомпват вода и тунелът на обсерваторията е почти сух. Това решение на електрическата компания ли е? Шефовете ми намекнаха, че се прави под натиск от много високо ниво. Работата се финансира от частна научна фондация. Доктор Льоблан участва ли? Отначало така си мислех. Колата му, Фифи, още е тук, затова предположих, че ще се върне. Един от водолазите дойде в електроцентралата, показа ми пълномощно и хората му окупираха контролната зала. Изглеждат много страшно, мистер Остин. Наблюдават ме на всяка крачка. Страхувам се за живота си. Дори този разговор е огромен риск. Предупредиха ме да не се меся. Информирахте ли шефа си? Да. Той каза да им сътруднича. Независело от него. Не знаех към кого да се обърна, затова се обадих на вас. Можете ли да си тръгнете? Няма да е лесно. Пуснаха екипа ми в отпуск и сега само аз съм тук. Ще се опитам да спра турбините. Може би тези отгоре ще ме вземат по-насериозно, когато мощностите спрат. Направете, каквото смятате за удачно, но не поемайте рискове. Ще бъда внимателен. Как се казва човекът, който е дошъл при вас? Фошар, Емил Фошар. Напомня ми на змия. Емил Фошар? Дръжте се така, сякаш всичко е наред, каза Остин. Утре ще бъда при вас. Много благодаря, мусю Остин. Как да разбера, че сте пристигнал? Предполагам, че няма да звъннете на вратата. Не се притеснявайте, аз ще ви известя. Затвориха и Остин се замисли над развоя на събитията. След това вдигна хотелския телефон и се обади на Джо и семейство Траут, за да ги информира, че плановете са се променили. Когато всички се събраха в стаята, им разказа за двата разговора. Мислиш ли, че Фошар са отвлекли Скай? Попитат Завала. Много е възможно предвид интереса им към шлема. Щом са взели шлема, за какво им е тя? Обади се Гамей. Предположи. Лицето на Гамей просветна. Схванах. Използват я като примамка да те вкарат в капана. Остин кимна. Първият ми импулс беше да отида право в замъка. След това обаче се сетих, че те точно това очакват. Трябва да ги изненадаме и да се насочим към Емил. Той може да ни бъде полезен, пък и се безпокоя за Лесар. Струва ми се, че е в опасност. А Скай ще държат жива, докато лапна въдицата. Кажи ние какво да правим? Попита Пол. Огледайте защитите около замъка. Вижте дали има начин да се проникне вътре. Но внимавайте, мадам Фошар е много по-опасна от сина си. Той е агресивен социопат. А тя е умна и коварна. Очарователно, рече Гамей, нямам търпение да се запознаем. Пожелаха си още веднъж лека нощ и се разотидоха по стаите. Остин звънна на номера от визитката, която Мейхю му даде. Каза му, че им се налага да заминат възможно най-скоро и го помоли за помощ. Мейхю отговори, че на другата сутрин пътува за Лондон с служебния самолет и ще се радва да ги закара. Остин му благодари и обеща някой ден да му върне услугата. После легна да поспи няколко часа. Лежеше по гръб и се опитваше да пропъди всички други мисли. Трябваше да се концентрира върху непосредствената си задача, да спаси Скай. Не след дълго потъна в неспокоен сън.